Това излезе от играта пак. Понеделник, който чакам от известно време. Чакайте си оправя настройките. Е, това е най-тихото на музиката. Може би трябва да се намаля слушалките тогава. О, да, аз ги бях усилил, слушах музика. Здравейте, пичой! Чайте си извада лаптопа, че нямам чат, сега се сети. Не съм стримвал 3 дена, вече забравих как става. Забравих как става. А тук не сте ли изкарах скриншота? Браво на мен. I have failed. Така, сейфаме го това. Дай тука. Спусна лаптопа. Така, иха! Нали щеше да играеш Making History? А, днеска ще поиграем малко Binding of Isaac, тъй като тази седмица ще играем много Binding of Isaac. Пригответе се! И след това ще поиграем Minecraft. Искам да направя само няколко рана на Binding of Isaac, не прекалено много. Не искам да ви претоварвам с играта, не искам да претоварвам и себе си. Ще играем така, че ще започнем постепенно да връщаме формата си. Само да правя носа. Здравейте, пичуй. Много тежък уикенд. След много тежък уикенд. Тецък, тежък. Отново сме тук. Тази седмица излиза The Binding of Isaac Afterbirth. Така че всеки стрим до релиза ще започва с Isaac. Но не много. Може би час. А след това ще има яко Майнкрафт. Не. Так, но... Но не много... Обърка го на два пъти. Може би два ръна, а след това ще има яко Майнкрафт. Факта. О, това е най-бавният анонс, който съм писал някога. И отново не съм си сложил запетайката преди пичой. Fuck me. Публикуваме. Така, сега вече се гледам и чата. Да, върнах се спокойно. Е, мама ти... Ау... Значи това мога ме разяри веднага да ми убие кефа, бе. И имам някакъв факъм поп-ъп. Имам някакъв факъм поп-ъп на лаптопа и понеже тъч пада на лаптопа ми не работи, трябва да си извада мишката. Трябва да си извада мишката, за да разкарам факания поп-ъп от АВГ-то. Направо повръщам. Направо повръщам, тотално. След това трябва да го опра, трябва да си вкарам пак мишката и да започваме. Окей, тук съм вече. Здравейте, пичо, и здравейте. Официално на днешният 26-10 ден, който ще бъде маркиран от първи Binding... А, чакайте малко. Имах някакво дублиране на браузъра. Няма проблем. Първи Binding of Isaac стрим от много време насам. Нямам търпение да разтъкаме. Може да звъннем на Краси, да чуем какво прави. Ако и се говори, защото гледам, че е в чата. Още са ми силни слушалките. Ало! Да, бе, оправих ги. Чуваш се много тихо, много силно се чуваш. Тихо. Какво тихо? О, доход си намаля звука на скайпа направо. Колко ми е силен звука на играта, не знам. О, Крис Маки, сабскрайб на! Two months in a row! Това ли е изненадата, Крис Маки? А така. Съба ми изтича. Супер, слайд, затова бъркаш дълбоко в портмонето на баба. Отиваш в банката, вкарваш и казваш. Субе! Как сте, пичой? Кога ще завършиш дългия ремонт и кога се местиш на новото жилище? Значи, дългия ремонт се оказа много по-дълг, отколкото мислехме, тъй като всичко беше тотално щитаво. Уинстрика ми е минус 8. Затова, понеже не съм играл Binding of Isaac от месеци, е време да започнем с Eden Run. Започваме Само с... лавата стена стана яка. С много яки ръбчета. Мама колко яко я е направила след третата ръка, перфектна.
смисъл, наистина перфектно. Еми, да, то супер малко такива неравности имаш с хората. Но, Преслав отказа да правим ръбчетата с хартиено тиксо. Ама не, просто не беше такова, мама сега ги направя с хартиено тиксо и сега... Е, още ли съм? Не искам Уизард. Ама те си бяха супер прави. А какво? Те бяха прави. Ръбчетата бяха прави, да. Тук съм забравил. Ой. Чакай, че... аз мисля, сложила хартиено тиксо отгоре да не маца ли? Те ръбчетата ги направи с голи ръце. Да, Краси много, много жертвено такова ги направи. Да, станаха супер прави. И беше супер трудно и сега мускулна треска на ръцете. Ой, Зенка има мускулна треска на ръцете. Да, то сте на голят. О, аз имам на левия баджак. Ма това е от съединителя. Значи, аз те видях в Next TV. Йей! За хората, които ми казват, че съм се преместила от стрима на Дидо тука, не. Аз съм навсякъде в момента. Аз съм в стрима на Вената, стрима на Дидо и стрима на Пресли едновременно. Ама ти си моделатурка, не на другите хора. Е, аз си пиша там. Какво? Аз си пиша там с хората. А, пишеш си с хората? Защо си пишеш с рандом вилери? Които моля да искат да те изнасилят. Да, в смисъл, моите вилери не са рандом. Ама Вената, примерно, не гарантирам, че не са му рандом вилерите. Аз там само едно изличение съм написала. Там, те могат да са някакви изнасилвачи. И на Дидо вилерите. Представяш ли си, ако са изнасилвачи, аз какво трябва да правя да се мисля? А ти знаеш колко много твоите вилери бяха при Дидо, аз за това. Калаката беше там. О, тук бърза. Мога ли го направя така? Това няма да го убие нищо. Ще ми го отвори. Какъв е смисъл на тази игра? Смисъла на тази игра е да убиеш майка си. Да, да убиеш майка си. И след това да убиеш дявола, да убиеш сатаната. Абе, аз предполагам, че има супер много нови вюери, които никога не са гледали как аз стримвам Binding of Isaac. Binding of Isaac е много интересна игра, Dungeon Crawler, който има супер много аспекти в себе си. Наистина адски интерес. Това не ми го отвори, жалко. И не убие шопкипера, смятайте. Имаме донейшън! 9 евро от Крис Маки. 9 евро! Крис Маки, изненадата е голяма. Не е само това, не е само съба да си ги използваш здраве тези 9 евро и после да видиш лигата там е изненадата. Днеска задължително ще играя лига Крис Маки. Иха! Благодаря ти за 9 еврака, това е голям донейшън, сериозен донейшън, голямо сърчице за теб. Днеска си изцоках целия PayPal, защото трябва да си купа бюро, и завеси, и лампа. И те пари, дето имах в PayPal, ще заминат инстант. По-късно Making History. Харесах си бюро. Боже и Making History да играем. Какво? Харесах си бюро. Харесах си няколко. И трябва да отида да ги видя. Така че Крис Маки, изключително благодарен и признателен съм за тези 9 евро. Това е голям донейшън. Какво? Ако искаш и аз мога да видя някой. Добре, зайка. Това са 9 евро, това са много пари. И определено ще се постарая да направя... Тук не си заслужаваха 3-те. Защо нямаше стрим вчера и оня ден? Вчера и оня ден правихме ремонт и бяхме на Gaming Night. Вчера имаше Gaming Night. Оня ден краси прави изключително прави линии на стената. Сериозно ли ме хитна бъгавия хитбокс? Вау. Толкова съм ръсти на тая игра, слабите босове ме целят. Просто повръщам, не мога най-слабите босове да ме... Да ме целят. Мисъл, сигурно монстро ще ме пръсне такова, ако ме фане монстро едно в едно. Дингъл ще... какво ми става? Аз съм сигурна, че не всички много ще хареса стаята. Стаята е уникална, просто стаята The Dream. Стаята е стаята... Чери лавото е супер, яко с бялото общо светло. Стаята става The Dream наистина, просто лилаво, бяло, черно за детайл, значи черно ще бъдат ключовете на лампата, контактите, рамката на... това е хиксел ниво, тук съм имал Devil Stadia, това не видях въобще. Изпуснах си първия Devil Dio, това не е хубаво. Ма мога да взрива шопкипера все пак, ама боса ме удари, почти никакъв шанс. Иха, да започнем с съб с такъв голям донейшн, много, много обещащ. Стрим, стаята наистина става супер яка. Аз правя един голям, мислех да правя всеки ден отделен такъв стая влог. Обаче в крайна сметка реших да е един цял и събирам от всяко ходене някакви материали. Сега с мама заснехме мъничко. С Краси и от шкембеджийницата, докато едяхме шкембе, включихме. И ще видите стаята, ще направя и като е съвсем готова. Да, с Зукливър бойката. С Зукливър бойката, артрит и праслена.
постоянно. Да. Още се то. Отвори му глава. Е, не му отвори главата. Още зато шанта вирала ти бяха. Е, то му спрях взривяването, ще ще се взриви да няма мухи. Ама сега ще имам повече XP, мадафака. Капа. Остава, бе. Здравей, калаката! Не! О, колко съм ретардет. Колко съм ретардет. Колко съм злетардет. Кога ще е Making History The Great War? Ами, предвид колко много се кефите на поредицата, ще пускам клипове всеки ден. Тъй като аз също много се кефа на играта. Говорихме с Shadowhex да я вземе, така че е възможно Shadowhex също да играе скоро с нас Making History. И да ставаме 4 души да играем 2-2 или някакви такива. Пред ли не излезе ли Afterbirth? Не! Ще излезе след 4 дни. И затова от сега започваме да играем Binding of Isaac, за да си върнем що годе добрата форма, в която бяхме преди, защото наистина съм адски траш на играта в момента. Адски траш съм на... Тук умираме. Не, не умряхме. Адски траш съм на играта и искам да си върна формата, защото не може да играем Afterbirth като абсолютен ретард. Не си ли се пренесе? За съжаление, не. Три пъти казах здравей, ти не ми отговори. Плачкам. Съжалявам, Дресли! Съжалявам! Прости мен я. Прости мен я. Ооо, фъкъпнах. Ооо, не фъкъпнах. Ей, това колко лъки беше. Колко лъки беше. Ей, това колко лъки. Колко съм слаб на тази игра в момента. Да, моля ми, четеш въпроси от чата, за да се съсредоточи в клирването на стаите, които не съм клирвал от месеци. Кога се местиш? Ами, колкото се може по-скоро. Смисъл, винаги е било колкото се може по-скоро. Да, Alien Pro BGP, да решим пат. Да, ще направя 2 рана на Binding. Авай са, които може да са кратки 2 рана. Но веднага след тях ще играя такова, факта. Смисъл, представям си, че няма да играя повече от 1 час Binding of Isaac. И всеки ден ще играя горе-долу толкова Binding of Isaac. Просто да започна да си връщам формата. Симон пита, Красена, можеш да го питаш дали след това ще има Making History. Със сигурност ще има лига, защото Крис Мах е обещал голяма изненада и определено трябва да вляза в лигата да видя голямата изненада. А Making History на стрим днес не знам, не мога да кажа. Може би, може би не. Snowfrog 2 вида, Красена, моля питай през сега да отключа идвам. Ами като победиш играта. Ей, тук имах такова, найс. Като M-ката... победиш... О, Common Cold, найс. Емката 50 на пита Краси, която е любимата игра. Еми, в момента най-много цъкам CS. Завладях? Най-много тя. Като игра. CS ли? Да. Краси е конформист и игра комерциални игри. Просто ми харесва. Какъв е шанса за Sacred Heart с Eden? Еми, колкото за всеки друг. Малко ми се падна. И аз съм имал, мисля, че може би 2 Sacred Heart runа съм имал. Sacred Heart е безумно се... Зала, ако искаш, вместо Левиатан може да нарисуваме на стената. Това е християнски символ, ако ще ти е по-удобен. О, ето го монстро! Да ви монстро дали ще ме оцели. О, тук ще ползвам Емпрес. Монстро е толкова лесен бос. Еми, да, ама... Аз съм ръсти, аз фък. Е, забравих да взривя... Монстро може би е най-лесният. Да, монстро е най-лесният бос. Мисля това да убиеш монстро е първият ачивмент в играта. Така? Да. Първият ачивмент. Ама нещо означава да ми се падаше динго. Динго! Да, то... С диамантения пръстен. Не е она динго, тя е по-хубава. По-хубава от войно? Да. Дали? Да, бе, динго е хубава, що на Фантом още е харесало. Това как ме изтроли тъпо... Добре, паднаха ни се силни предмети, ще отидем да видим магазина. Евентуално в магазина може да намерим също нещо силно. Данаил Борисов пита, Краси, играеш лига и... Да, кой ранг си? Ами, не играе лига от месеци. Ето. Трябва от някъде да намеря една паричка. Александър 303 ме моли да те поздравя, така че... Благодаря за поздравите, Алекс. Няма ли откъде да намеря тази паричка? Си говорят с порката. Ами, като фанем да играем лига, ще говорим с борката, да. Тоест, тогава няма да има никакви въпроси.
Знаеш ли кога ще излезе втори епизод на Minecraft Story Mode? Ами, може ли да има информация в интернет? Не съм гледал. Разбрах, че ще правите нещо с готика, свързано с Айсък. А. Разбрали сме се да играем дейли рановете. Не знам дали това оправдава... представата ти, че ще правим нещо с готика. Антураж БГ те пита дали си взял шпека. Не, не съм. Шпека го паза за като се нанеса. Да се втосам жилището с този шпек. Първия колбас, който ще изям там, ще бъде този шпек. Ако сега ме ударат... Рън е там много труден. Въпреки че имам добри предмети. Ма толкова ме яд, че не успях да взема този хъмблинг бъндъл. Колко много го исках. Една паричка не ми достигна. Unlucky беше, unlucky. Unlucky! Кога ще играеш CSGO? Здрасти, Краси. CSGO, като ми се доиграе... Не изключвам вероятността скоро ми се доиграе CSGO. Да направя някой друг мап. Въпросът е, че с компетити в игрите не става така да си някакъв несериозен. Трябва компетити в игра се играе по-много. Така че... Колко скоро времето... Ето първия рън. Ще рън CS, така че за тези това са което интересно. О, този рън ще бъде отвратителен. Ще може да бъде. Имам The Mind и Flush и Dead Sea Scrolls и Хапче. И много хелт. Даде ми синьо сърце. Пубертет. The Mind е nice. Всичко останало е... Окей, какво е смисъл да ти задавам въпроси, когато не им отговаряш, да не ги чуваш? На кое не отговарям? На кога... Дали ще има арк? Арк? Арк ще има най-вероятно утре. Примерно. Дексиер пита Краси, по те 50 ли кога ще ми приемам поканата в Steam? А, никога? Красена, ще стримваш ли? Може би. Не добавям хора в Steam, това съм го казал. Ще започна да добавям събовете в Steam скоро. За, моля те, не говори докато говоря. И ще започна да добавям... Е, сега най-вероятно като се изнесе и започна да правя съботните стримва, ще започна да добавям събовете в Steam, тъй като това е... Най-малкото нещо, което мога да направя за тях. Ей, той е чемпион, то беше такъв заключ. Мама ти тъпа. Той атак спича е толкова тега. Играта купува ли се, да? Да, 20 евро с Robinding of Isaac. Ще има ли вече си? DLC-то, което ще заиграем наскоро е... все още е 6.6. 6.66 струва DLC, тя да видим тук нещо хубаво. Explosive Diarrhea. Tears Down, oh my god. Ariel Wizard, oh my god. Плаши представляват да съботните стримове. Съботните стримове са стримове, в които ще играем с събовете и ще правим други неща с тях, освен да играем. О, 0 health run с Midas и Библия. С добри статуи, малко демидж. Кърст скъла трябва да го махна обаче, току-що го забелязах. Атак спи да ни е много добър. Чакайте да го махна този кърст скъла, защото ми трябва. Много мангизи. Съботните стримове ще бъдат стримовете, на които обръщам вниманието, което събовете заслужават. Защото... заслужават повече внимание от това, което им обръщам. О, 25%! Яме 30 мангиза! Ето Трич, ще има ли Making History днес? Отговорих по-скоро не. Обаче със сигурност ще седнем с сборката с Noob Cleaver, Shadow Hex, ако си вземе играта. И ще направим един стрим, в който примерно 7 часа ще изиграем целия кампейн от страната на воюващи игри. На воюващи страни. И можем да го направим по много интересен начин. Че да взема този ключ. И смятам, че ако го направим това с воюващите страни, примерно 2 на 2, ще бъде бат якия стрим. 500 вюра, хайп! За първ път събирам толкова много вюри, между другото, на Binding of Isaac. Благодаря ви, че сте тук. Какво ще кажете? Харесва ли ви играта за стримване? Позволявам и така и повече да си говоря с вас, понеже в определени стаи мога да поглеждам. Steenway току-що ми изпрати линка, ама не може. Не може Steenway. Това как ме удари лошо. Това как ме... Ай, какво става тук, бе? Това е бати гадната стая. Направиха бати големите скокове.
Трябва да отида в магазина задължително, защото хелта ми започва да свършва. Искам това да го взривя. Може да има черно сърце тук. Ето го черното сърце. Да, черното сърце е бизнес. Бизнес сърце. Искам да взривя и тайната стая, която знам със сигурност, че е тук. Не, не е задължително. О, има още едно място. Фак. А, даже на такова място, че мога да взривя и шопкипера. Ако има парички, ама не топа шопкипера на бейсмент едно, не ми трябва. За теб винаги! Не ме кефи, но ти ме кефиш. О, ооо! Току-що спечелихме ръна. Този рън го имаме. Този рън го имаме. Току-що спечелихме ръна. I can see for a... супер. Нямам бомби обаче. Да го надъна хубаво. Stop watch easy game, my friend. Пресли, кога ще се месиш? Както казах, ASAP. Месите се ASAP. О, това какво е хубаво. Не! Е, това беше кенсър малко. То бе the trip. О, Дингъл колко е useless. Дингъл колко е useless. Чарджовете му са някакви мънинки. Дингъл колко е useless. О, Дингъл колко си useless. Само трябва да не ме удря, да. Ако не ме удряш, съм доволен. О, Динго, колко си useless. Ето го и малкото ти лайно. Прибих детето ти. Прибих детето ти. Какво ще направиш, а? Прибих ти детето. О, чърджни ме, а така, чърджни ме. Давай. Остави яростта да те води. О, ето го и месото. Вземе този демичи хелт. Демичи хелт. Това е най-доброто нещо, което можеш да ми се падне. Месото. Братле, ти обеща, че днес ще видим какво стана с войната с Немската империя, все пак те гледахме 3 часа. Да, между другото! Мога да поиграя малко Singleplayer Making History, верно е! Добре дошъл отново, Мюллер 2. Е, с тия спойва... много мраза ми се спойват цъбовете. И аз го виждам, ама си го пазя. Смисъл, пазя си го като... Аз тога да знам кога ти аз мочи да стрим. Какво? Е, то... Аз ще го кажа като си такова и тогава ти може да кажеш. Да, чакаме да се появи това за субскрайба на Мюллер. И ще го уважим. Неговия субскрайб. Дайте ги на шанс. Това ще го гръмна. Убих две мухи с... Да, чух, че са ме обиждали в чата на Вената. Не! Кой обиждал краси в чата на Вената? Искам имена и снимки. О, той е чемпион. Той може да е син чемпион. А, не, червен чемпион. Easy game, my friend. Easy game, my friend! В смисъл... в 600 viewer. What? В момента, в който вземем 100 плоча, тая игра свърша. Ой, той е чемпион. Но няма проблем, защото това е easy game, my friend. Easy game. Сега ще видим магазина какво има. Дали искаме да напазаруваме. Има Soul Heart. Soul Heart е окей, предполагам. Soul Heart-а може да си заслужава взимането. То натам някаква хва. Има и deck of cards. Това хапче май е bad trip, да, това... Не, това хапче беше нещо друго. Няма да го взима. Мисля, че не излиза alert за ресубскрайба. Щом като точно ти излиза. Чакай да видим. Излиза. Добре. Мюллер, благодаря за ресубскрайба. Щастлив съм, че си заслужава. Не знам защо не излиза. Ама то май фоловерите не излизат. Това е много странно. Извинявайте, ще гледам да оправя проблема, но Мюллер, благодаря ти много. Аз мога да ти кажа, че много те обичам, но ние и двамата с теб знаем. Без да се казваме колко много се уважаваме един друг. И това за мен значи много. Моята връзка с субскрайбърите е нещо. Окей, разбрах, че съм обиждали в... чата на Вената, разбрах, че Готика ме обиждал. Готика ли? Ами, така пише чата. А, стига бе. Готина не обижда краси. Защо Готи те обижда? Не вярвам. Еми, аз съм така казвам. Не вярвам. О, монстро съб, защо си на толкова малко кръв, монстро? Защо почна на толкова малко кръв? А, да не би тринкетът ми да те притеснява? Да не би тринкетът ми да те тревожи? О, може би тринкетът ми е толкова стронг? Може би никой няма да мога да го смена с друг тринкет, но е толкова стронг. Монстро, не завиждай. Мама ми е казвала, че не е хубаво да се завижда, монстро. Не е хубаво да се завижда. Не е хубаво, монстро.
Е, колко съм тъп. Но имам мидът. Ооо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 Не, това бебе не го искам. Това бебе ми е малко useless. И am I can see forever, така че трябва да си намеря тайните стаи. Ето е едната. Е, това е мангизи. Easy game, ама верно не излиза това бе, я чакайте малко. Не излизат и фоловерите, я чакайте малко. До сега излизаха, нали? Да, до едно време. Хората сега ще започнеш рестон поред сега. А чакай да сменя това. Кое ще започна? Рестон поред сега. О, мага, това с мултитвича на всички хора, които са модератора, толкова яко. А чакай, това е много странно. А, защо не излизат алертите? Фоловерите сега излизат ли? Може нещо тотално да е крашнало? Я чакай, това е много странно. Я чакай. Alert box. Я да бия... Е, сега се появи. Да, аз съм мултимод или хола. Мисля, че се появи. Мисля, че се оправи, защото последния излеза. Измама. Измама, тук. Тук ми трябва само малко демидж. Мога да го спидра на един нож или нещо такова, ще съм много доволен. Не знам, защо не излезе това. Ресъба. Много е сад, че не излезе. Това ми даде? The Fool! О, The Fool е една от любимите ми карти. Трябва да намерим супер тайната стая, между другото, която най-вероятно е в голямата стая. Огледалната стая... Изкарва ги. Да, трябваше да рестартирам стейджа и да направя някакви други работи, за да ги изкарва. Явно нещо се беше счупило. О, хапчета. Фермони. Лемон парти. Лъкдаун, но и скъпа. А, баттрип, е добре, че не го купих това хапче. Фермоните не са лоши, има предпочитам да фул! Shut up, fool! Можеш още и на I can see forever. Но, много обичаме така, като се връзват I can see forever, като намеря супер тайна стая с хапчета и от I can see forever, там и I can see forever. Харесва ли ти я зазел? На, 681 вюера, патриотично! Фул, не, фул като мистер Ти. Shut up, fool! Това е само fool. А така, гърмете ги тези гъби. Лопвайте ги тези гъби. Прете да лоп да джамп. О, той искаше да ме лопне. Но не успя. Мисли си, че от клипър съм, а не е. Омага, нуб, играе. Омага, митко, играе. Играе някакви красни игри. Юич, ти ли играе? Юич, ти ли ти си играе днеска за? Да, много ми се играе Юич. Това да го приемам ли като покана за Юичтите? Да. Ааа, добре. Значи Краси ме кани да играем Юичтите. Искате ли след Binding of Isaac пакта или Юичтите? Я кажете. Защото изглежда Краси иска да играем Юичтите. Това въпросът е Краси може ли да се оправя с координатната система за да играем Юичтите? Не. Значи положението може да бъде тежко. Търъръм пъм пъръръръм. Ама Зуклевера, какво качество е изкарал? Хубаво ли? Да бе, много, знаеш как, на какво хубаво качество стрим? На Майнкрафт? Да, твой стрим въобще не ми е толкова качествен, не знам. Верно, я чай да пробвам един друг пресет. Не, просто го виж, супер яко качество вади. Ще го видя? Макар че моето... Поне супер яко, защото аз твоето не го гледам на Source. Защо? Твоето също не го гледам на... Не, негото също не го гледам на Source. Аз гледам на High всичко. Мисля, на мен Twitch винаги ми показва, че качеството ми е екселент. Ухаса, хората казват, ухаса. Ухаса?
Ама има и такива, които казват пакта, нали знаеш, че аз гледам. Готио каза, че не е казал нищо добре, за Краси. Сигурен съм, че Готио не е казал нищо за Краси. Нищо да се направи. Вие искате интриги да правите, интриги. Написаха ми много гадни неща, че е казал. Не, аз съм сигурен, че Готио не е казал нищо, смисъл. Да, и аз съм сигурен, той е пичо, ма. Тук ти го спамат постоянно. Това са интриганти вилери. О, мага, има някакъв пич, който дел спами и пита какво да правиш, защото ходи с две момичета, двете са хубави, едната била блондинка, другата брюнетка и не знам какво да прави. И моля ти се отговори сериозно, защото ще намеря този човек и ще го убия. Ами, кажи на двете, че си отвратително лайно и че не си заслужаваш. Защото си отвратително лайно и не си заслужаваш. Мхм. Защото съм сигурен, че ако ходиш с две момичета, те определено не знаят, че ходиш с две момичета. Което те прави пълно извинение за човешко същество. Мхм. Но ти може да си мислиш, нали, че си голям играч. Всъщност си абсолютен нещастник. Сърцето на мъжа е голямо, но не е достатъчно голямо за повече от една жена. Защото и сърцето на жената е голямо. Дай ми... става Пандората. Значи, ой, хора, там... ако видите правилата, не питайте дали може да се рекламирате, защото ако видите правилата... в правило номер 5 пише, че не предлагайте и търгувате неща в чата. Така че... Давай, Елио Хаунд! Покажи на тези. Болярчето е тук. Алелуя, болярче. Да, почва да не ми харесва какви песни цитираш напоследък. Още малко ще почнеш да ми цитираш и Rolling Stones и ще трябва да се отръка от теб. Да. Nobody knows who you are. How near or how far. Ой, Fallen! Смисъл, това е The Dream! Особено о, когато... О, добре, че Fallen има Brimstone. Minecraft и не знам координатната система. Наистина, nobody knows. Е, в крайна сметка всички големи градове си имат нови... О! Е... Само на мен ли ми трипна стрима на Zoo Cleaver-а? Не бе. Котана. То, Ангел, честно ви казвам, не помня какво прави. Те не предлагат, а търгуват. В пракката пише, че не се търгува. Ама не, в пракката, в правилата пише, че не трябва да се предлагат неща. Не предлагат и търгуват. Как ще ме направиш и така? И предлагат реклама. Нещастник. А, то е много танки, бе! То е много танки, бе! Охо, как ти спърши. То защо е толкова танки, бе? Преси, каква музика слушаш? Слуша Преслава и Джорджана. Джорджана, да. И Луна. А цялото е изчистено... Луна особено много. Луна много я обичам. Защото ти харесват дългите коси и най-люби... И Руси... О, 700 вилера! Хай, на Binding of Isaac, клас, стига, бе! Аз не очаквах да има толкова много вилери. И аз знам всъщност кое най-много харесва на Луна Преслава. Той харесва песента... Искам го, стискам го. Искам го, стискам го. Това е любимата му песен. О, това ми е любимата песен, да. Това е като на Лина. Между наравно с искам го, стискам го. Той обича най-много всъщност да слуша Луна, как му се усмихва с белите си конски зъби. Размахва конската си изкусена опашка отзад. Луна секса и викали. Страшна пичка. И му се подсмихва. Искам го, стискам го. Ама какво да ви кажа? Иска го, стиска го. Не е като Краси, иска го, не го стиска. Аз стискам успеха, Преславя. Стискаш ти. Ти не можеш да стискаш. Не си дорасла. Некой ден ще застискаш, ма ще е късно тогава. Ще е късно! Крацена, питай Пресли, ако има жена, която готви и чисти, степ ли щеше да остане или да си я хване нея? А, Краси винаги. Краси до гроб. Краси може да има някакви недостатъци, но... Направо съм поласкана, че не използвам. Позитивите и са най-големите. В смисъл, Краси е най-прекрасното момиче на света. Може понякога да прави страшни глупости, но най-голямото момиче на света и много обича. Ама не е като да съм с най-безгрешни човек до себе си, ама... Е, естествено, но той никога не го е твърдел. Е, как ще ме оцелиш, бе? Майка ти бе!
Е, рече! Да му кажа. Искате да му кажа, че тая игра не ви харесва, искате Майнкрафт, казва. Да бе, аз знам, аз знам, че играта не ви харесва, обаче знам, че ще стримва много. Той каза, че ще играе такова. Респект, майя, тораче. Аз лично го поканях заради вас. Да, да, аз ще поиграя UHC с Краси. Как предпочитате да играя UHC, с Краси или без Краси? Я кажете сега, Краси да види. Краси да види. Как предпочитате, Краси или без Краси? Вече всичко ще си, без Краси, Краси не познава координатната система, да се върне във втори кола. О, дайте ги взривим те. Значи за хората, които написаха без, просто нямаше да играе, че си клас не го бях поканила. Така че това е супер гадно. Ай, само лоши хапчета, бе. А те, които пишат с Краси, много любов за вас. гледайте колко е пристрастна, в смисъл, няма нищо безпристрастно в този човек. Този човек винаги казва това, което го отърва, него. Няма обективност. Не, аз просто съм благодарна на хората, които искат да играя с теб, понеже аз те поканих за да играем двамата, а ти не си играеш сам, таче. И те ги оцелих и двамата. Браво на мен, много, много добър, много добър на байнинга, бай. То 100 плоч, колко е силен. Лезо, преди бях спрял да купувам 100 плоч, защото това е one item carry. Нещо да искам, те стискам го ли прочете? Не. Е, обикновено се хили, един човек, един човек написа. И да знае, да не знае, координатната система се е едно, нали, Краси. Надей, че си повярваш, ще почна да играем много UHC-те. Ще дропим ранкинга, ще дропим елот. Без Краси ще отиде на скучно. Ето и калаката, криво ми е, че изпуснахме съба на Мюлер. Мюлер ми е един от сабскрайберите със специално място в сърцето, защото има някакво германофилско име. Харесва ми. Имаме стенца за него. You had my attention. The stars. Оооо! Смолрак! Смолрака! Смолрака! Пичай! Смолрака! Easy run, my friends. Easy. Изпуснахме... Ой, Митре! Дарадодай! Митреле! Краси, имам нужда от помощ. Влюбен съм в най-добрата си приятелка, но тя е лесбийка. Как да спра да изпитвам чувства към нея? Той пич е най-якия пич от всички ви, защото не пита как да си го вкарам в нея, а разбира момичето. И поне се опитва, нали? Или просто знае, че няма шанс. Еми, значи ако тя искаше нещо с някакъв момче, щеше да си каже, тогава да. А да бе, щеше да си каже, щеше да чака той да прочете мислите и да го обвинява минуал, че не прави нищо. Не, така. Това са жените, меркантилни същества. Не е така. Искат го, стискат го. На който му се гледа... Преси, харесваш ли Guns N' Roses? Харесвам Slash. Мисля, че няма човек, който не харесва Slash. Slash е супер яко. А, какво стана, бе? И лаг. Slash е по-голямо от всичко. Верно ли това? Е, тук не съм го добавил в плейлист. Slash е като религия, само че без негативите. Зиги е много красен, кажи на Преси, че е най-големия, но и ти не си по-надолу от него. По-надолу в какво? В ръста ли? Защото тук не мога да се съгласи. Не, вече съм яка. Ти си яка? Бататрип, защо го пипнах? Знам, че е бататрип. А, ето! Веси пича написа Красена, иска го стиска го, ама като го обича го пуска на свобода, затова не го стискаш. Ето не те стискаме. Абе стискаме бе, стискаме. Днеска знаете ли как ме събуди? Да им кажа ли на тия хора как ме събуди днеска? Ти избираш да ги не като Велоси Раптор. Значи събуди ме така, както Велоси Раптор би ме събудил.
С ногтите на крака си на... надра моя крак. Жестоко. Ама свирепо такова, разбирате ли? Кога значи свирепо да те надере? И като се събуди, ти си събуди! Ама аз усещам как нещо ме даре 1, 2, 3, 4, 5 пъти. И аз... Искам да кажа, че Преслав... Аз мисля, че иска да ме избута или нещо такова и накрая погледам и ти... ти си събуди! Ако иска да те избутам, аз цяла нощ го бутах това момче, разбирате ли? Знам, че цяла нощ. Това момче не се помръдва! Първо вика, няма да ти дам такова завивка и... Ма то нямаше! Имаше даже брати продължи да ми даде, ти му да ми даде и ти му отказа. А, да, и аз ти мислех, че има до момента, до който проверих дали има и се оказа, че не, няма. Просто ми отказа да ми даде завивка и чаржава си спъна другото и го още искам да спъна с нея. След това през нощта ме буди и ме бута и вика... Е, дрислитко, няма да говориш така за стаята. Нямаше отдяло, не съм ти дала я. Ако имаше щях. Но като няма. Отдяло. Нямаше! Имаше. Не ме карай сега тук да показвам на стрима, че няма. Така. Ай те хом. Ооо! Easy game, my friend. Ооо, как го ядосаха! Как го ядосаха! Easy game, my friend. Пресли, краси другата стая ли? Не. Не. Слава богу. Пресне, майка ти ми е супер голяма фенка. Днеска имам рожден ден. Днеска магия има рожден ден. Перто! Огромното перто! Пертро! Огромно перто на това между другото. Защото имаме... Мисля, че 100% деви остава. 100% мисля, че. Теодрит годика 47 си призна, че не е обиждал Красена пред всички. Уау! А, само пред всички! Карали лата! Майко! Този рън, какво се случва? Да, те сигурно са седяли такова и са му сипвали. Уау, този рън, какво се случва? Моля, краси, биди позлива прес от мен, кажи от Демиан ФТЛ 2. О, Демиан ФТЛ, тото е много голям Демиан ФТЛ. Хале. Не бях прочела, не бях прочела съобщението, затова го казах да ми е Ан. Един, съжалявам. Джиджито. Аз ще ми даде хелт. Кой джиджи ще ми даде хелт? Ти ще ми дадеш хелт. И след това ще го изхарчим целия при дявола. Вече... Извинете се на годика, че не съм искала така да... За какво са ти? За ама това може да го наредите, може да го наредите, че не си супер модератор в стрима. За какво са ти три Real Platinum God сейфа? Освен да ги имаш. О, и Black Candle-а, и Black Candle-а, и компаса, всичко! Ники Атанасов каза, че го било срам да се запознае с тебе и се видяли в Next TV. От какво те е срам? Мислиш, че ще набия ли, че ще ти се смея, че ти е малка патката? В смисъл, от какво те е срам? Смисъл, аз не се смея на хора, че имат малка патка, защото със сигурно си по-голяма от моята. Така че няма от какво се срамуваш, Краси ще потвърди. Потвърждавам. Абе хора! Защо да чета коментари, ако ми вдигат самочувствието? Това, че Дамян праща поздрави на Преслав, как ми вдига самочувствието? Или че Ники Атанасов го било срам? Ох. О, Мидаса! Мидаса! Real Platinum God. Трипо. Имаш някакво развитие за... Чакай! ...му сервера. Не. Чакай, че искам да завъртя два Angel Room Item-а. Искам да завъртя два Angel Room Item-а. Може да има нещо стронг. По му сервера не, тия дни не съм говорил с пича, както може да се представите. Да, Body, Dead Sea, Scrolls, тия ба... По-време бях взел факания уейфър, бе! Зиги, едно Красена, бе един честен въпрос. Преси, добър ли е смисъл, слушалите, яде ли си вечерите, ляга ли си рано, ходи на училище, не е добър. Много съм добър. Не. Какво бъдеш, много съм добър. Не ходи на училище. Отдавна, да. И не ме слуша. По никакъв начин. И... Не яде патладжани за вечеря, който... Не харесвам патладжани, да. Не мисля, че има човек, който харесва патладжани. Според мен, ако някой харесва патладжани, той моментално губи статуса си на човешко същество. Ама аз харесвам патладжани. Fuck you, Краси! Бачи ли глут? И, дресня. Няма ми говориш Педал. Така. Ма! Педал. На колко си години? На 23? Преси да не би второто ти име да е Ани.
Ана, можеш ли да си представиш какво издаде този звук? Може би за това снова толкова си харесвате. Чакай, че нещо ми насвича, че трябва да си затворя браузъра. Хората не знаят кое е Ани. Да, знаят. Аз не харесвам пътладжани. Много ясно! Ти харесваш Германия, а не пътладжани. А как ще да стъпя? Тук ако не ми излезе Гъпис Хед, колко ще плача. Айде, Гъпис Хед, Дрим. Аз бих казал на хората, които гласуват на деня. Първо, преди просто да отговоря, аз искам да кажа, че въпроса по избирателните секции, няколко човека ми казаха, че когато са ходили да гласуват, са ги питали да им дадат бюлетина за референдума. Принципно не се пита, за хората да знаят. Абе, да ви кажа право... И референдума, доколкото знам, няма да се счете, защото няма достатъчно гласували хора. Дано не се счете референдума, защото аз съм твърдо против дистанционното гласуване. Това е много лошо нещо. Референдума е за... за електронно гласуване за хората, които... Да. Искам да старс. Чакай, това... Да, това е да... Ей, за малко се претакам много. За малко да се прецакам много, защото не гледам. Не ми чети, Николе, пише. Ако прочетеш това, ще ти крашне стрима. Аз гласувах против. Значи хора, искам да ви кажа, че не трябва да кажете за кой сте гласували. Трябва. Не трябва да се страхувате от мафията. Защото единствения, който може да ми накаже за това, за кой сте гласували, е мафията. Не трябва да се даваме на мафията по никакъв начин. Краси, кажи на Пресли, ти си толкова тъп, че като седнеш на колело, педалите стават три. Ооо! Ани? Тоя Бримстон, как го касира? Бон го каза да гласувате за Болен. Болен е събрал 3%. Той е ранен, бе! Ранен е, бе! Атака се събрал 3% в общинските... Много име. Турската партия. Атака е турска Исна. Партия. Мога да ви подведа, да се не съм разбрала. Атака са събрали 3%. Това е супер малко. Ооо, Файрмайнда, давайте ги насам. Това си кажи напред, че толкова само отива. Вау. Че какво? Ай, кога станахме 800 вира? Хайт! Дълго да ти коса отива. Естествено, че ми отива. Би отивала и на Краси, ама... Unfortunately. What the fuck? Има по-дълга коса от теб! Бум бум бум. Хей-хей-о. Ще го пипна този гъписет. Ще го ползваме, но ще си взема тамито, защото все още смятам, че може да ми изгледа нещо супер щупено в дебилта. Бомба! Бомба и за тебе! А, то не умря от бомбата! Те не са хора! Хората да питат защо си против. Ами, защото това нарушава конфиденциалността на вота. Въпреки, че казах тези неща за мафията, вота е нещо свещено. И според мен електронното гласуване... Проблема е, че ако говорите публично, примерно против Бате Бойко или против Майя Манолова като омбудсман, някакси хората знаят, обаче ако ви проследят по IP, за кого сте гласували, тогава губи се цялата концепция на вота. Наистина за мен лично така. Поради тази причина електронно гласуване в Европа има само, мисля, че в 4 страни или нещо такова. А в щатите е само в 4 щата. Никъде друга да не се гласува електронно. И не виждам причина защо и при нас трябва да се гласува електронно. Ти допита, когато разбрах, Искаш да ви искам не да играе UHC. Какво? Аз ти Дидо. Дидо питам. А, супер, да, искам да. Искам да играем UHC с Дидо. Ще бъде много яко. Много, много яко. Сега ще пишем на Дидо. И сега тук започвам наистина да съжалявам, че не съм взел Wayfarer. Wayfarer е много силен.
О, фистулата тука, как ще я нагърмим? Как ще взривим фистулата? Фистулата ми прилича на кокоши трън. Пичо, и днеска ми падна втория кокоши трън. Преди няколко дни ми падна първи. Явно организма ми най-накрая казва, I'm tired of your shit. И го изхвърля. Съм много доволен. Мисля да отида при лекарката на профилактичен, да ми каже, да, нямаш кокоши трън и по краката. Въпреки че аз усещам, че няма смисъл. Всичко е чисто. Даже то... втория, който падна... падна по много як начин. Мисъл, гаделичка ще ме докато падаш. Гласувайте за политическа платформа пакта. Много ясно. На следващите избори, иначе аз сега ви промия мозъците. И на следващите избори ще се коалираме със Светлио Витков и ще стане епат и мазалото. Тако... ние ще сме първите избори, ще сме такава... втора платформа на Глас народен. Къв беше този звук, бе? Ние сме като втора платформа на Глас народен, обаче всъщност ще изхвърлим Светлио Витков от картинката. Днес гледах рекламата. О, много як. Не се гледах. Даже я показах на мацката от дюнерите и тя толкова много се смя. Защото казах, нали, че искам да си взема 4 дюнера и тя каза по един за всяка година от мандата на новата кметица. Днес ще се приказах между Светлио Витков. Тя каза, че не е гледала клипчето и го пуснах. Толкова се смя. Е, само едно ли бе? Чувствам се измамен. Защо измами мен? Джукнах последния момент. Политическа платформа пакта ще е втора политическа сила в България. Само за да не е първа, защото ще изглежда много съмнително. Е такова вена... Пат, вчера Бойко Борисов си е разкрит тайната на вота. За ГЕРБ ли е гласувал? Не знам, пише само, че го е скрил. То статията беше по нещо друго. Друго. Представяш ли се да е гласувал за Лютви? Че в събота е бил... по една от националните медии е бил излучен репортаж за кмет на Пловдив, който пропагандира. Бате Бойко пропагандира някой кмет на Пловдив? Не бате Бойко. Някакъв репортаж, който бил изключително непрофесионален. Слава работа, репортери! Ще ходя на балоташка, така че не спокоен. Кой? Пловдив. И за кмет на Пловдив, и за кмет на... И кой няма да гласува на балотажа? Краси! и за кмет на всички райони също ще се гласува. Защото е малолетна, аз фък. Двойни балотаж. Жалко, че нямам тринкет. Но мога ми излезе някой друг Soul Heart. Или не. О, тоя бос не го помна. А, таки пускаш, да, то няма страшно. Той... Едва му бихме кончето на време. Умирай, бе! Умирай, бе! О, чакай! Тогава парнито на колко години си и предаде на преди, че ще му бръсна косата, докато спи. Ами, значи, първо аз съм... Патка, да ще. Партия. Второ, аз съм на 18 до 2 месеца. И не може да гласува. Няма да се гласува. Защото мамолетка, мамолетка краси. А не, мамолетна, защото мамолетните са. Кога пресли, повичате ме. Ти си мамолетна. Мамолетна е когато, като я минеш, дойде баща и е много сърде. Мамолетна е мамолетна, когато на газа и пише двоен прокурор. Абе, газа и то не се оформя в газа. Мамолетна е още като цвета. Малолетна не... Плодив ли си? Да, от Плодив си. Красена Неделчева, ти от Плодив си. Джанис 1234 БГ пише: играй в пакта, тире, Пау Куеро. Мисля да взема Краси в пакта, не знам. Тя много иска да е в пакта. Вчера ми се моли така на колене, паднала на вела. Пред мен и ме моли да влезе в пакта. И при това бях спала 3 дена в църква, за да може да е шанс ми да е по-голям. Аз казах сори, зайка. Не си достойна, тя плака. Много плаках. Направо. Нами. Толкова плаках, че просто аз падам другото легло. Хе-хе. Краси, какво мислиш за математиката в 11-ти клас? Easy, my friend. Easy game, my friend. А че аз съм учила по-различна математика от вас в 11-ти клас. И нашата математика, нишата математика,
Защото накрая си висшата математика. Easy game, my friend. Ау. Сега краси не ни уважават. О, това как не ме оцеля. Е, 6 ли бе, майка ти! What? О, това е много трудно между другото. Това е тази рандом телепорт, не мога да ми вържа. Не, не ми вържа. Не, не съм в 11-ти клас. Окей, Firemind е толкова силен предмет. Аз съм абитурентка. Абитурентките! Викния да я оформим оценката. Аз съм абитурентка. Ще има гадна рокля. Ако си вземеш една рокля, колко ще съм недоволен от изборите ти. Колко съм недоволен от изборите ти, просто ако си вземеш тази рокля. Коя рокля? Гадната! Дето... Супер яка е. Някой друг ти каза също, че е гадна. Не, вярно, супер яка е. А кой ти каза, че е гадна? Абе, това няма минаване, бе, това е много хард стая. Я чакайте малко. Ще трябва да поемам демидж от чиповете си. Строу дали краси да влезе в пакта или не. Чакай, че това е кенсър. Може да съм просто да я заобиколя. Браво! ППП, политическа партия пакта или за повечето хора, Пресли прави пари. Да, Пресли прави пари. Това е пакта. Или Пресли прави печки. Или Пресли прави пип ти. Пресли прави... Тинки. Танки. Когато Краси роди дете, Пресли може да го кръсти пакта. What? Или може да не го кръсти пакта. Или може да, ако го кръсти, ако иска да го кръсти пакта, детето да остане без баща. Това не е хубаво, съм чувал, че копелдатите не растат добре. Първо Пресли трябва да се подсигури, че му е баща. А, ето, Краси ще има гадна рокля на баба, само ако Пресли я избере. Точно така. Но просто Краси, Краси си избрала яко гадна рокля. И всички казваме, че си избрала яко гадна рокля. Е, ако бях взел тоя уейфър, колко доволен щях да бъда сега. Portable slots and not bad. А, ето ППП е Пресли пере пари. Да, по-съгласен съм на Пресли пари. О, всички пари, които пера. От белото, което сборката намират. Айде, Darkbomb, вярвам в теб. О, missing page, nice. ОМГ, току-що бе исках да ти спълнах, съжалявам. Какво си ми спълнала? Ами, че Клаузи е... Subscribe на 4 монци. 4 монци народ, това е толкова найс. Ама аз си какво да му кажа, Клаузи, здравей! Ама то излезе се, това е излезе като. Да лай, ова стронг. Ти имаш ли място политическа партия, бахте, ако имаш каква е? Моето място беше... Първа дама. Не. Да, и първа дама, имах нещо за Европейския съюз и парите. Че ще ги краде най-добре. А чай да го наштракам това портабл слот. Много хубави рокли забаваш си. Харесвам се. Европейските природи. Ай, добре, защо не ми излезе ресъбскрайба? Я чакайте. Излезе ли ресъбскрайба? Не, още не излезе. Защото сега ми излезе донейшъна. Все едно пропуска ресъбскрайбите, не знам какво става. Обаче мисля, че това ни е първия 4 months in a row. Ако не е грешено. Клаунзи, благодаря ти 4 months in a row. Виждам, че е 4 months in a row. Ето виж, сега ще покажа алърта. Ето ми го лаптопа. Ето тук пише. Subscribe for 4 months. Да, и след това ето го донейшъна. След това... Blue Gamer. Такова, Blue Gamer. Пълно, благодаря супер много за ресъбскрайба, човек. Това са 4 месец. Това означава, че аз стримвам от вече 4 месец. Това е толкова яко, пичуй. Безкрайни стримове, прекрасни. Благодаря ти за еврака след това, на който пише 4 months. И довършваме тоя рън и отиваме да играем. О, вече е 187 кливере. Колко? Зу, кливере. 177. Като имаш ред, че има с хиляди кливера хора направо. Къде си намирам? Джетро има 15 милиарда кливера. Джетро е бати пича. Е, гледай, естествено, щом някой има мангизи. Бати пича, бе, дага. Краси, ако донейта 20 евро на Преси, ще поиграе с мен CS. Значи... Ако не еш 20 евро, аз лично ще го помоля с много миличкия си тон да поиграем заедно с.
С много, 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 да, трябва да прави неделен донейтър стрим. Между другото, аз съм момичка. Си Том Пресли. Добре, Краса иска 20 евро. Не! Да, просто казах на човека, че ти не можеш да му обещаеш, но аз ще се опитам за него. И ще съм много, много, много мил. Това би било много продажно. Ами то ти... Но да, в смисъл, принципно, по някакъв начин трябва да правя нещо и с донейтерите, отколкото вместо само да чета съобщенията. Защото, примерно, да, някакъв 1 евро донейшн, той е такъв за четене на съобщението идеален, обаче някакви такива големи донейтове от сорта на днеска 9 евро, както имахме от Крис Маки. Нали от него беше взял? Да. Аз не че го пишеш и донейт 20 евро. Аз ще си помоля много миличко да играеш с него, защото пише да служава. Благодаря, ще се постарая да донейтна. Това сега какво пускаш е? Пресли, ако даря с 2 евро, ще се кефиш ли? Пускаш нещо друго. Много, да. А, нищо не ми даде. Хубава работа. Чакайте сега да отидем да видим какво има. Да отидем да видим какво има. Какво означава амено? Така да бъде. Означава така да бъде. Амено дориме. Сега ще слушаме друга песен на латински. Oh, Holy Grail, Flight плюс HP up. Това ми е четвъртият син ангел, който убивам Торан. Четвъртият син ангел. Последната депресия, как мога да проверя колко време съм гледал стрима, той няма такива опции. Нямам, да, но ще сложа между другото, ще сложа бот. Ще трябва. И искате ли да ви кажа кой най-много време ще гледа стрима? Аз. Аз. Не, аз, защото го гледам нон-стоп. И аз го гледам нон-стоп. Ама аз от момента, в който го включа, до момента, до който спра ми работи на лаптопа. Тоест, на мен ми работи. Август Бърнс ще бъде... Не, може би ще сме наравно, защото твоя стрим винаги е включен като таб в моя браузър. Никога не е затворен. И аз действително го гледам или поне като си легна пак го снам. Чакай, че почвам да поемам демидж, което е голяма смешка. Ако взема да умра с 100 плочи Firemind-а. Ако няма го успея да донейна 2000 лева и ти си купиш кола, ще ме повозиш ли? Пфф, където кажеш. Красена, какъв за теб идеалният мъж? Пресли. Идеалният мъж за мен... Няма да е идеален. О, този Туа в Хартс колко умно дойде. Няма да има значение външния му вид. Няма да има значение външния му вид. Да. А така, портфейла му, вътрешния му вид ще има значение. Не. Портфейла ще има значение, не лъжи. Най-важно за една връзка с решението, защото след няколко години вече няма да се интересуват от портфейла или от портфейла. А, да, бе, няма да се интересуват от портфейла. Аз съм супер нибледна айпек в момента. И аз супер слабо играя. Нали? Усещаш как правиш най-мощно? Гъпито! What the fuck? Инстагъпи! Довече летиш. Пресли, Краси, помниш ли Big Brother знака? Естествено, така ми зипва. Това не се забравя. Говори Big Brother. Зипука в белял е стронг. Стронг е свърх. Айде, но просто не уча един от тебе. Това е един от нея рънове, дето просто реших да играя кърлиш и играя кърлиш от Basement 1. Да. Понеже някой написа, че не може... Че ще худо направиш така, ще те връща назад... моментите, понеже ако някой гледа от началото или иска да види нещо, пък не може, аз като например се включих 20:30. Млъкни аз парух, тримвам. Еми, няма значение, те са винаги в YouTube, абсолютно всеки VOD на следващата сутрин в YouTube. Отнеми малко време да измисля схемата как аджеба става този номер да качвам стримовете веднага на следващия ден в YouTube. Обаче, веднага шум разбрах. Фантом Бегет пита, вчера минали покрай съдебната палата с Краси или беше с брат ти с гаджето си? Не съм минал покрай съдебната палата. Или беше брат ти с гаджето си? Той брат му няма гаджето! Ай, брат ми не може да го сбъркаш с мен. Той няма брата. И са доста различни. Да, имаме различна форма на лицето, различни очи. Сега само чудо, кой е на съседа? Най-вероятно той. Не. Е, сад, Анион. Найс.
О, скапилъра! Светли, 200 пита, ето дрит, краси, помните ли 24-часовия стрим, беше яко сте донети. Да, беше много яко на 24-часовия стрим. Мангизите. И на мен много ми хареса, че бях част от него много. Да, 24-часовия стрим наистина беше страхотно изживяване. 24-часовия стрим беше толкова яко. Надявам се и на вас да ви е харесал. Да. Кресена, ти на кои модове си модератор от Мути Твича? Какво? I don't get it. На кой стримери си модени, бе? Ами, в момента Мути Твича, който пуснаха в чатовете, е на Вената, Нупа, Дидо и Преси, на всичките са модератор. Very good, my friend, yes. Аз съм модератор и на Готи обаче. Мазо. О, те как излязаха. Аз не знам защо готи нишката ми. Не си достойна! Не, между защото не съм влизала с акаунта си в това. The Brimstone, my friend. В хитбокс, когато той стримва. Колко ангели и колко ласпове убих това рано. Няма смисъл да питам Плейси дали е гласувал или не, защото той не гласува. Заради кой? Заради Shadow Hex и баба му. Имаш ли намерение за 24 часа стрим скоро? По-скоро не за 24 часа, а за голям Making History стрим имам намерение. Binding of Isaac is easy, my friend. Дай драй бебе. О, драй бебето, какъв заслон ми прави тука. Е, драй бебето, ако ми беше център, как щяхме с какви заслони да правим за драй бебето. Ела тука драй бебе. О, да. Естествено, те отдавна го нърфиха. Колко е сега? Мисля, на всеки следващ етаж е с 5% по-малко. И не скилва с лук. Easy game, my friend! Хайде да отиваме да играем Minecraft. Това фейс, да ли беше? Да. That was easy. Да, that was easy. Не изначайте да сменим играта, която играем и да ходим да играем Minecraft. Ще играем UHC, нали? Добавям Дидо за... Добавям Дидомир Ди. А! Play my friend. Добре. Сменим версията. Optifine. Бум. Звъна на Дидо Мирза. Чули? Да, щомото ще играем с него, значи трябва да го добавиш. Добавен е Дидо Мир. Ходете му на спамите на стрима, че е добавен. PC компоненти. Какви PC компоненти? Днеска ще изпратя един имейл на една компания и ще ги помоля да ми изпратят едно нещо тяхно, което произвеждат. И ако ми го изпратят, ще бъде много, много яко. Може ли да изпратят и на мен? Не, обаче ако всичко мине по план и направят нещата, за които ги помоля, ще ти купа. Може да ме купиш на мен. Дидо, какво? Дидо, сега ще напише и ще... Не знам какво ще ми купуваш, ама да ще интерес. Напиши на двамата ни в общото. Написах ви. Какво ще кажете? Какво ще кажете за нещо такова? No idea what's that, dude. Онова е якото! Онова, да. Онова е малкото ли? Не. Онова дето ти такова. Ай, сега ще изпратя линк. Нали, Дай. А между другото има хора, Борката е майска Skywars, петицата да правим и... О, аз съм на вид! И аз съм на вид, ще стане много интересно. Може да го добавим и още един човек не трябва само. Да, чакайте само да ви изпратя. Любовта на живота си. В смисъл... Значи, аз до сега не съм играла... Вижте красота. Дидо, виж красота. В смисъл, пресъди си това в моите ръце. О, ще бъде толкова секси. 900 вюра! Хайп! Не съм играла до сега Skywars, но ще се радвам да... Виж колко е красиво. Просто... О, капват ми очите. Какви са килбордовите? Килбите? Кафеви. Има сини и кафеви. Човек, кафеви. Само, няма никога да се я взема, братле. Гориш, красота е просто. Това е съвършенство. Аз съм съгласен. Няма ли опция с червени или черни? Не, но може да ги смениш сам. Да си играе абсурд. Тия свичови са много гадни. Те са за чатери, да си чатиш с тея. Защото се чуват двойните. Кафевите са много хубави за гейминг. Не, кафевите са тихи. Кафевите са съвсем тихи. Ао, са квартиранта имаш кафеви, човек. Като спах без тапи не мога спа. Сей да добавя това. Толкова тихи бяха, без тапи не можем да спим. Аз съм сървано. Къде ще играем? Ами дай направим едно UHC. Да видим Борката дали ще влезе за четворка. Ао, Борка, здрасти, как си? Ами, малко болен.
Верно не бе? Бор, ти това защото се разбори. Това не дойде в неделя между другото. Ама поне класирахте ли се? Сега не. Ние играхме 4-5. Цещи ли? Чакам ви в четворки 20 минути. Влизайте. What? Какво четворки? UHC. UHC? Да. И след това ще направим Skywars. Окей. Ама Sonic, нали? Да. Така. Аз Sonic че обичам най-много. И аз? Някой ми звъни. Секунда. Непознат номер, момент. Петия може да е брат ни на Skywars. Ще е много ексайтен да играе с Преслав. Той постоянно го гледа. Ти да че станеш ли тука? Къде? Ими вътре в стаята. Аз сега влизам в Майнкрафта между другото. Или си вътре. Току-що влязах. Виж ли, аз още нямам такова скрин. Ама това в Hypixel или в... Eximus? Eximus. Четворки... Тецата при малко... В коя стая? Да. Вътре ли съм? Да, при мен си, ама не знам дали дида при нашата... Идам Sonic четворки, идам Sonic четворки, готово вътре съм. Аз не ви виждам вас. Съм, виж. Аз влязам Sonic четворки, чакай. Дидо го виждам. Чакай, идам от Sonic четворки. Ето в гълчето съм, ето Борга, скачам. В коя гълчето си? Видяхте. Ма дидо ти беше в правената стая, аз те виждах. Добре, ама защото Преслав не е влязал, няма да може да му стигне време да влезе. Той е не, напротив, той е специален. Аз им писах, надявам, че не са ми дали нещастниците. Някой да прави тим, да инвайтва. Чакай. Инвайтвам ви. Хцоник, уей, че си. Хцоник. Как се казва? Инвайтва ли му? Дошеху. Не знам, обаче Пресав, мисля, че не знае. Прочети го бързо. И става отбора. Дошеф хую. Ага. Даше хую. Даше хую. Лоудинг. Лоудинг. Души хую, бе. Да, това са fucking funny, дед. Може ли тим с вас? Не може. Души хую. Добро, да. Брат, ме се прецени. Не искам, не. И правим тук някакви паркурчета. Най-горе се кача. Фелнах мамка му. Имали сме нов донейшн, какво? Между другото, преди малко Петста мисля, че много гадно хакна. С брат ми играхме и дойде направо при нас на уби. Не правя по това си дойде. Половин минута преди началото на той дойде на уби точно. При началото на PvP-то. Смисъл, преди да е пуснал. Това не е доста хакване, ако питаш мен. Смисъл, директно ни скочи отгоре, разреш, ние си правихме чанти с човек. Смисъл, не вярвам да не е намерил по такъв начин някакъв кралитарски. Той ме надушил. Не знам как не е надушил, но... по-нагоре има ли качване за нагоре? Това е. Значи имали сме донейшън, Пресав го е пропуснал заради любовницата по телефона. Той защо няма алерти? Чува ли са като има донейшън? Не, тогава вероятно е излезнал, но той сега говори по телефона. Той излезе, ама не се ли чува и звук? Не, май се чува, да, чува се. Повярвай ви, неговия стрим постоянно ми е изключен. В смисъл от звука, защото винаги говорим, дори не знам какъв е звука. Аз имам много як звук също. Знаеш колко часа търсих звук? Хубав. Твоя кафе? На един кичист, дед почва мъни, някаква такова много яко. На то, главния, шефчето. На нуба е това. На нуба е Джон Сина! Джон Сина е яко. А пък на субскрайба ми е една пиратска, нали? Йора Пайрат обаче оригинала и по едно време прави само вуу, свършва и почва Heavy Metal Pirates. 25 секунди е дълга мелодията, е много макеви. Като се чуе много яко. Бая време
Галя тук до мен, защото тя на телефона има такова за мелодии и кералти и търсихме цяла вечер. Той скоро почва играта, байда. Понеже някой пита, представ с... Ами, значи трябва ли снима, ако не говори... Аз говоря с Борката и Джидо. Here comes the money. Краси ти да не стримаш? Не. Tomorrow. Спамни мулти-твича. Моя чат, аз да го препратя. Обръсни се за снимка. А, обърни се. А, хора, вие не може да пишете, бе. Между другото, аз го прочетах, обръсни се за снимка. Викам, what the fuck. Да. Обръсни се. Ами, днеска ми беше писал някакъв... Що ми се направиш? Гаден звук. Чувам го, но не от мене. Аз знам от кой е, но той просто не знае. Проблема е, че на Сибирите има копче на самите слушалки да си заглушиш... Да, като не е се чува много заглушаване направо. Слушава някой. И сега представ ни тормози. С това. Как спамна ли го? Значи викам, като... Като има 20 секунди някой да каже и да лефне ако представ не е тук. Да, да. Някой да лефне от отбора, просто виж спреда такова. Ама да... да. Ама трябва да е... Хей, какво е стъмване? О, в тази страна не виждам нищо, много хора са навариха. Друга страна ще ходя да скачвам. Хакер мръсен. Чакай, не погледя. А, този голя е пак тук. Абе, пойду ние. 50 секунди, хайп! Оп! Е, паднах пак. Чупих ми краката. Оф! Бачи ми любовницата. Не го остави. Той един трябва да лефне да ви джони. Остави тая любовница, бе. От 4 отбор ли са? 1, 2, 3... А то явно при 3 отбора тръгва. Да лефна ли? Ама след това ще имаме. Ами дайте да лефнем, да. Ай, лесна. То ще почне играта. И аз лесна, как е? Не си го изчакаме да дойде и тогава. Ръсли. Аре бе, какво Левкайте всички от четворките, защото ще почне без нас, ще ви е тъжно. Вей, останаха 10 човека вътре. Къв то портал тук? Някой скачал ли вътре? Да, да, скочи да виж, забавно. А ти ли си голия, човек? Знаете ли как да изключа всички хора? Абе, то днеска играхме с... Някакъв също беше голките. Е, възможно. Чудо, какво става в портала? Скучи, бе? Кой не те е страх? Мех. От всякакъв поед. I didn't expect nothing and I'm still disappointed. Yeah. Disappoint. Абе, не е disappointed, но супер забавно е. Пинг. Аз фъркам вече час върху този портал. Но макеф е тук да запалвам на лавата и да съм си запален. Къде има? А, тук има як такъв. Елайте да правим паркура. А, лава. Той е на няколко нива тос, нали? Чай се кача най-горе, защото съм цар. Фър, фанах се. Докъде стига? Е, тук е най-трудното скокче. Оп, фанах се. Бягай, ма! А, така. Паркур, тя как се обръща да ме гледа дали съм се фанал аз и да ми се смейта с наблюдателка някаква. Оп! Фай! А here comes the money. Така е, от тук на къде е? Ау, от тук нагоре ли? Е там наобратно ли някъде? What? Вай, аз скипнах, бе. Аз скипнах половината пъзела. Някакъв човек ми пише краси в събота. Ходих в Пловдив и те видях. Как мога да паднеш на най-лесно? Бях в София. Спал да редстоун, аха. Така. Днес са ми писали докато съм в Дания. Видях те вчера в Пазарджих, нещо такова. Викам добре. Хора... Каза ли ми здравей? Някакви хора ми питат, вярваме, че знака е загинал, не се шуковете с кия неща. А, че Нуб Кливър звъни. Някой моля го добави в разговора. Или? Ами, не знам. Добре, аз се качих тук. От тук на къде е? Тук на... А, аз обърках пак нещо.
А тук може да се скипва половината пъзела, човек. Старт хер. Е, преди се говори с дядо си. Е. Той кога се мести на новия? Така. Колкото може по-рано. А те стикви за Хелуин ли са ги сложили? Защото тиквата от тиквата може да се скипне половината такова сборка. Половината пъзел. От тук от тази тиква, иначе виж где са... А, тебета няма, човек. Аз то някакъв друг гол седен. Няма ма добавя в някакви... А, от тиквата да скочи направо на това, на дървеното. Да. И се скипва половината по този начин, човек. Трябва да отидем сега там. О, фанах се. Ей, не! Мамка ти. И от тук на къде трябва ти да е? А, то тук са... А, то не може да го такова направя по този начин. Борката пъза. А то... Половината неща се скипват тук, човек. На къде трябва ти да? Аз се обърках. Значи, тъй като Шпек Народен тук ще описа в чата, държа да бележа, че вчера Шпек Народен дойде на Gaming Nights и купи Шпек Орехите на проса. Как няма да купиш Народена, бе, човек? Бат. Ти се подиграваш, бе, братле. Шпек Орехите. А Шпек Народен, помня, мен е донейтвал. Няма му заправен никога им. Това е голяма излагация. Да, брате. За Шпек Народен. Сами се приятели Шпеков Салам, толкова много заради вас. Краси, родом от къде си, защото в моят град не ще видя един път. Аз съм си родом от Пловдив и ще живея в Пловдив. Here comes the money. И да сте го питали коя партия гласува, не можа да гласувам момчето заради на Shadow... ...фонията. Заради кое? Друга история. Трябва ще да ходим... Не, стана интересно. Трябваше да ходим супер рано, трябваше да стане, понеже Gaming Nights... Значи, Gaming Nights трябваше да сме в 10 на Gaming Nights, което означава, че трябваше да стане в 8, за да може да стане, да се оправим, да отидем до централна автогара и да вземем Shadow, да дойде с нас в метрото, да отидем до Gaming Nights, който е точно срещу Софийски. Тук съм! Да го вземем. Позабавих, дядо ми се обади. И имахме нещо важно да обсъдим с него. А, айде влизаме в четворките. Ами добре, чакай, че ние нас на бяхме вътре. Избихме ги един път, свърши вечето, второ път. Почти, да. имаме изпуснат донейшн, чакайте, сега видях. Вчера бях в София и за това питам, защото гледах само да те видя, че пътя не е малко от Габрово до София. Това си, нали? Да. Ама Фантъм, вчера беше събитието на Gaming Nights, което ние всички сме разпространили. Защо не дойде до Ялта? Ние бяхме там. Мисля, имахме публично събитие вчера, Фантъм. Благодаря ти за двата еврака, ама си се прецахал малко. Вътре ли сте всички? Да, бе. Айде, кай, бе. Но Кливър искаш да го добавиш към разговора, Пресли. Званява в това. Ами, добавете го, да. Аз ще му звънна. Добавете бързо, момчето. Чакам. Не става боля. Вече. Час. Тарата. Ей, уау, Пресли! Сериозно, Пресли? Сериозно? Добавихте ли го да му звънна? Аз ще го добавя. Защо не написа името? Така. Координейт систем. Ние сме отбора на координираните. Направо да не беше писал компаси толкова. О, просто. Това ми така драсти. Skywars. Правим едно UHC и след това Skywars. Как се звучи? И да ти не знаеш ли защо така... Звучи ми добре, човек. Аз пак пих кола на гладно и си ебна майк. Мисля, се трябва да ям нещо. Много люто беше. Не. Човек, до кога съм ти казал да спреш да пиш кола? Не. Пих кола на гладно, дидак. И сега в момента се... В смисъл, студена пот, умирам. Е така, яко... Много е лошо, смисъл, имам чувството, че съм болен, е така и припада ми. Това се отрова, братле, бирата е в пъти по-добре и по-полезна. Абе, пак газирано на гладно си е риски. Риски си е газирано на гладно. Прави язва, причинява язва. Значи, пичо и тук, моя стрим, за Skywars, ама... Skywars. Ще ми кажете ли нам бързо? Какво се прави на UHC ли? Да. Не, на Skywars. А, някой беше питал, гледах от събвате докато говорих по телефона, как да си справя аутосъба. Аутосъба
Значи ти като събваш, първо пишеш за колко време събваш. Може да събнеш за един, за два или за три месеца. Или просто отиваш отстрани в subscription и си го спираш там. Ако си цъкнал... За да можеш да събваш всеки месец. Ако си цъкнал да се събне веднъж, няма нужда да го спираш от картата, защото е само за един месец. Ако го цъкнеш да се събваш за 3 месеца... много мраза някой да ми спами. Смисъл, вчера тоя малки печава с рекламите деца говорихме, сега ми спами това. Сега ми спами Уиспера. И нека всички кажем в един клас, честит имен ден, Митко. Така ли? Нещо Митко има имен ден. Честит имен ден, Митко. Аз нямам имен ден и не признавам. Имен ден, Зукливър. Не ми кай, Зукливър. Такива. Именни дни. Ти не се сте кой, бе, такъв муджах един. Човек, мали, не съм в настроение. Тук пак се правих, имах само около 20 фалшиви профи. Решил да такова. Братле, ти кога си в настроение, бе, братле? Ако не си най в настроение, кога е, братле? Аз не пъде като едеш кембечорва. Като едеш кембечорва е много на кеф. Не, като еде пиперски кембечорва. Ао, какво се причинихме с Митака в съботата? Аз се хапвам бисквити, хора, че умирам. Аре, бе, тъп ОБС, моля ти се... Добре, ще го преживеем. Абе, защо съм пак в цикъл, бе? Fuck me, отивам да ям. Да. Не, то така се прави като в цикъл, яде се. Не, определено трябва да ям нещо сладко, защото ще изперка ми се взривае така. Аз съм ляв, ти ма ли? Не си ли, бе? You bring shame to family, my friend. You bring shame to family. А, в тима съм, ако ме лъжат тия хора, бе? Не, в тима... Ей! Сега като напише челен чат, риб, ба, да и... Риб, да. Да, това ми е любимото. Мен ме тролнаха така. Посирам много яко, защото имам бобецки съм мрак. Би ли желал да ти подаря игра в Steam? Black Fan... Игра в Steam... По-скоро не... Искам да питам нещо. Не се сещам за игра, която искам. Ако ти искаш да игра на някоя игра, ме питай, Пресли, искаш ли да играеш еди коя си игра, и аз ти кажа да или не. Ако ти кажа да, ти дам да ми я вземеш. Дидо? Ние те питам, усениш кембето, което съм сигурен, че ти липсва много. Не ти ли липсва таратора? Не, таратора може да се прави тук. Е, таратора може на всяка да се прави. Ама същия ли има вкуса? Таратора? Не е с домашно мляко. Е, не е с кисло мляко, ама... Е, то да не ми кричи млякото, дето ние го ядем домашно, а? Не е с домашното кисло мляко. Не, има разлика кислото мляко, обаче като го направиш на таратора, изобщо няма разлика. Да, това иска да питам, дали се усеща. Това ми лютеницата, ма наскоро открих салсата, която много прилича на лютеница. Жуля салса, да. Български магазин. Но, не съм хорил още в копия. О, 7 секунди. Ще довършим ли паркура за тези 7 секунди? Найн. Клоус беше, куч беше. Айде! Петца днеска човек... Пресли, кажи възможно ли? Аз и брат награем двойки и Петца дойде 20 секунди преди началото на PvP-то да науби и двамата. Напълно стандартно, ако питаш мене. В смисъл, да намери къде сме в света и да науби точно двамата. Хайде, бутайте. Помирисал ви. Mm-hmm. Отдалече. И те също не са ми дали статус за стример. Ето ви такова. Взимам кожата. Има кожа ли? Да, има. Супер. Такива до нас, ако не. Аз събарям дървета. А, вижте ги съборили. Аз съборих доста. Четири ви сте вие, а? Четири. Четири? Почитата дадат се кожа? Не кучетата, конете. А по-добре не ги удари. Що е? Дай да видим какво ще стане. Бойни са. Знаме, човек. Ама ако намерим кока ли, може си потомим цяла армия между другите. А, не се телепортират се на спорта. Е, това е мега тупо. Телепортират се. Гледал съм хора как се бият с куча. А, това е защото има кит за яйце с куча. Хиляда вилера! Хайп! Ще има ли железни правила скоро? Утре сутринта, да. Вие стойте на спам, видях блато до нас. Ако искате, елате. От нашия спаун, право на изток, елата има блато. Там има шугаркейнове. Аз нямам такова. Има такова, Dark Oak. Значи има блато и Dark Oak. Намерих ридовете. И от блатото... О, има пещера. Ама аз съм намерила такова. Да, сложил съм един ред дървета. Право на изток, един ред дървета. Три висок.
За да не... После ще ти направим краси. Давай. Някой умря. Давай с нас. Ами да, някой пробва твоите идеи, Дино. Забрали коша? Джоке, джоке беше. Имаме ли достатъчно кожа? Да, имаме кожа и шугаркейнове. Окей. Мрее, кон бросен, грозен. В слампа ли си? А, не, а, има един равин. Сложих три дървета. Едно върху друго. Да, като дойдат всички, изчакай, моля те, Дидо и Краси, махни дърветата. Ми сме там, е. Добре, махнете дърветата преди да влезете. Here comes the money. Тя просто скачаме, нали? Дим. О, тук има лава, внимайте. Дим. Давайте към лава 11. Един директно долу? Да. Ама чакайте да си намеря, добре. Значи, Борък, аз съм 3 в дясно от тебе. На лава 11 първо, бе! Първо трябва да отидем на лава 11. А, намерих дънжън, хораха, дънжън, помощ! Добре, вие го правете аз. Дънжън на какво е? Вие го правете аз. Спайдър дънжън. 11. Удрът ма, удрът ма! Ама не се би, ама Дидо! Ама те ма гонят! Ама защо се биеш тях? Е, как да... Избягам според тебе, като нямам нищо, човек, и отзад мене няма път. Е, сега ще чупа спаунера. На 3 сърца. Чупи го. 4 сърца и половина съм. Аз... тук има един паек, лава, помогни. Идвам. Аз тръгнах да бягам, а има лава зад мене, няма как. Виж как съм за такова. Така, имам общо 7 стринг, което са 3 лъка. 2 лъка. Аз имам още един лък от кита. Добре, кой имаш вътре? Кой имаш вътре? Глупости, има цедло. Тук излизаме директно на езеро, бахти тъпото. Оф, кот тъпо ме удариха, човек, аз съм прибит от сягаря просто. О, тръгва. Железо. Ти ако не намериш железо, бате, пазарчишки. Ето, аз намерих железо веднага. На къде си, Борка? Не, ние намираме само TNT-та. Аллаху Акбар. Едвам, чайте. Нали знаете къде е дупката? Дова 11. Не, аз знам къде. А, иди това. Нямаш нищо хубаво в този клад, или? Да. Нито зад на ябълка, нито нещо. Аз скачам до 11 пак. Само дед загубих пълен си живот. Да. Ти на колко си от мен? Краси, може се качи направо догоре. Как, кое? Това ли е 11? Не, тук долу. А, на водата? Не, над водата е. Да бе, аз това се чуих. Ей, тук виж прескът съм аз. Окей, да, аз снимам на 3 блока от другата страна. А, трябва да купаем... Трябва да купаем на север. А къде гледаш? Къде пиш, кое е такова? Не, и на изток ста, и на изток ста. Аз купаем на север. Ние купаме на север. Не, това е изток. Не, това е север. Купаем на север. Facing North. Facing North, при мен. Но чакай, вие тръгнахте натам ли? Видях. Али Facing North? Старва 6 часа стрим. Това си изпуснал, сега дошъл. Кой изтървах? Амено, давари. И хавилер каунта расте. Краси, има ли Twitch? Има, но не стримва в момента. Чум зомбита. Краси, чуваш ли ги? Да. Давайте сега да се съберем, да изфармим нещата колкото се може по-бързо. Аз намерих злато и лапис. Браво. Аз намерих злато. Колко и... Колко ябълки имаме? Аз имам една. Нямам нито една аз. Дайте да изкараме едно чапа. Това ни е win condition. Имам вазелин. Добре. Имам бел. Осмак. Намери диамантчета ли? Осмак, да. Супер, значи имаме enchanting. Ама нямаме лава, трябва да намерим лава. Е, чакай малко, се сетих нещо. Преди да сме влезли твърде на дълбоко. Пак е пуснал X-ray. X-ray, че чойтър такъв. Хаксор. Ей, това е моето жена, аз ще го намери. О, как я крадете! Как крадете, момичето! Безкръпно ми изроди! Той се върна. Пресли, може ли да ми препоръчаш хубави слушалки с микрофон около 150-200 лева? Ами, сиперките не са лоши. Има разни кракени, които са в този ценови клас. Трябва да си ги вземеш от eBay, ако искаш толкова. Въпросът е, че ако си взимаш слушалки на голям бранд. Добре. Е, сега ще пробия. Събирам флинт. Ти най-вляво ли си? Не знам. Не знам, аз първо почнах да купая, не знае къде съм. Борка, ти нали переш, нали... Аз съм отляво на тебе. Купаш отляво. Така, тук е Краси. Но мисля, че съм на 2 блока. Тук не е на теб. Борката, не е на 3 си. Значи тук трябва да е Дидо. Нали ние с теб си продължаваме напред? Не хвам. Мене има лава, може да е... О, Дидо, ти си през такова, ти си един блок накриво. Еми, аз почнах първи, не знам кой да, е. Да, изкривил си се. Дали? Възможно е. Ще изкривам.
Днеска чата особено Cancerous. Не знам, що? Някакъв специален ден е. Ми, не, аз това се опитах да кажа, аз не съм някакъв нервен. Ама днес има около 40 мулти акаунта, които ме фоллоунаха и ме обиждат през цялото време и ми правят кефа такива. И съм много, много, много ми е кеф. Днес е много готин ден. Добре звучи, май френд. Добре звучи. Да, бе, да, от 5 часа стримвам. Пресе, ля... играе ли ти се Euro Truck Simulator 2? Искаш да бъдеш без на TRG. Да, аз между другото съм играл Hard Truck 18 Wheels of Steel. О, един ако... Wheels of Steel легенда. Къде я знам? Излизаш на Lava Lake, внимай, Краси. Нямам вода, аз съм goddammit. Ja, как да мина през него? Как сигурно не е ритатския въпрос някога. Чакай. Преслито да резки. Петя Божинова. Обаче се съзнаваш ли, че аз съм модератор? Ела ти тука. What? О, ти си фолъл на лете. А, enchanting. Копаме. Абе, откъде им 4 обсидиан? Нали ти продължаваме напред? А, да, аз си ги изех. Нали за сега копаш и обсидиан? Да. Така, я дай във зелената копърка. Ама продължавам ли аз да си копам? Абе, жена. Добре. После да го разпределим. Аз питам като бавно... Не. Този звук. Оф, не успях да изгасни на време. Рестен пеперони, твоята душа ще бъде запомнена. И най-вече твоята глава. Да. Дайте ми... Да спазим глава. Да. Аз се дайте опитах ми да изгасни, ама тя за точно, една кирка. Да. Дай скирката. Това беше толкова грабно. Нямаш ли Ихрон кирка? Welcome to the club. Аз да върва с... Чакай секунда. Това е моята плюс кирката на Краси. Ползвай я с... Аз имам с доста желязо. Да. Да е енчантна. Нямам никакво желязо аз. Нямам някъде скелетрон. Как ми се сере. Вена, кой е бъкутчен? UHC ти са пресирали. Не знам, човек, не знам. Случайност. Не мисля. От адреналина трябва да. О, пак си сме лава лейка. Някой моли да ме даде Айрон да съм прави дрехи? Аз търся Замбил в момента. Защото аз... Аз имам 3 Айрон, ако дойдеш в шафта. 3 Айрон, много. Много ще помогнеш. Много. Нямаме вода, мамка му. Там в началото на това имаше вода. Аз там се взех. Да, сетих се много далеч, не мисля. Някой храна има ли? Аз. Опа. Идвам. Пай, Борка, знаеш как ма стресна, бе, човек? Вземи 3 айрон. Давам я половината храна. Това е храна за цял ючни. Аз нямам, този път много странно, аз нямам храна. Ами, защото много рано влязахме, аз... Дидо, трябва ли ти храна, ба? Не, добре съм, той Борка им дай 2. Да, тук има ли нещо, Борка? Стигне ли? Не, нищо нямаш. Ще стигне, бе. Аз още не съм гладен дори. Ай, нокбак винаги. На 1, 2, 3 съм аз, нали? Аз продължавам направо. Продължаваме напред. Сложи ли си нови фишенс на кирката? Да. Не ми трябват левели, че няма. Имам 7 левел, ама нямам никакъв айрон. Абсолютно нищо не съм намерил. Тук намерих айрон, усмица. Копам, вече е час. Преси между другото даде... пакта много лаги, братле, нещо на... В сервера ли? Аз мога да ти обясня защо е това и ще ми стане яко тъпо като разберете. Ама аз мога ти кажа, че е само от нещо от спауна. Да, защото наредихме чънковете до 2000 нагоре. Номера е, че като има някой на спауни, не се играй. О, отивам да сърна на моя бърва. Тук съм направил един лък, енчантмент. Пауър едно, някой иска ли го бързо? Ама ние нямаме перушина, нали? Нямаме. Имам флинт, ама... Добре, някой ако го иска този лък. Ще му го дам след секунда, чайте да се блокна. Енчантик още ли е там? Аз го енчантнах лъка, да. Смисъл, енчантик тейбъл. Да, не съм го пил. Окей, издържавам. Бърва. Ивайло, благодаря ти. 4 часа играх Dead Space, между другото, и почна ма боли главата, пичовете. Болът го главата. Яка е, тя е много яка, аз съм е врата. Много яка игрица, човек. Аз имаше няколко джъмпскера, дето бая джъмпна. Тя не е толкова страшна. Не, тя се свиквам, има някой път такива психари. Тя изобщо ме е страшна, брутална. Смисъл има някой път ужасни неща, това е просто. Да, бе, има някой, много изкачват бързо, разбираш, много е копи. Аз тройката за игра, ама те ме говорят, че най-яката, изобщо не ми беше. Доколкото знам, че тя е боза и двойката е най-добрата. Единствено е, двойката ми харесаха на тройката. Мя затова имам Alien vs Predator, тя е старата, която е. 2-3-та ли? Коя е? Да. То под страшна игра сега, да.
Не искам да играя, да си взема Silent Hill и да се откажа да стримам. А, и аз съм рип. Fucking shit, бе! Между другото те гледах. Смисъл... Бе, това не е си просто! Бях за тебе малко. А, човек, това нямаше как... Аз го щупих, не съм няма нещо и една секунда по-късно се видя. Виж там какво става. Сега ще гледам, чакай. Виж как умрях. В лава ли падна? Ооо! Да, и аз умрях по много гаден начин. Да, и моето беше така. Направо ужасно. О, май гад. Защото беше под краката ми точно, разреш? Имаш пред мен още един блок. Да, видях и пред мен беше така. Много тъпо умиране. Много тъпо умиране, хора. Много тъпо. Право мен, удари ме. Пресли 6 сад сега. Пресли се връща, бата от срея останал само той, разбираш. Умирай, Марка, умирай! Аз па намерих вода. Ще се отдава тук. Ура, вина. Слъж на флемва, Саш, има нубо и така. Как викат тук моите хора, 50 вилера, хайп! Как казах, че 50 вилера или 5 вилера, важното е да има хейтери и се забавляваме. Ясни, Тумен Арми. Някой... О, май фъкин гад. Знаеш ли как се случи? В лава? А взели му главата, Бърка? Той си умря в лава. Номера беше, че като не беше от тая страна, това ми като откопах, имаше друго блокче, отдолу беше лавата. Е, това е... Твърда и далеч. Ако искаш, продължи в моя равин. Това да е в моя шафт, че излезеш на равин и отстрани има шафт. О, Дидо е излизал на такова, на пещера. Давай, да, аз съм в нея. Много странно умрях човек, направо аз съм. Това ти си... А, да, това си ти. А, знаете ли как ми казват вече? Иди ги има ефранци. Как ти казват? Как ти ми викаш Зулкливър? А, майншафта. Борка, ето ти лък. Нали ми викаш Зулкливър? Борка. И току-що влиза Провекса, който е домашния любимец на стрима. И вика Зулкливър, честити мен ден. Е, нали аз също? Да, бе, да, ние... Аз също, че е Зулкливър. Не, защото е Зулфил. И след това с Борката... Защото не знаете какво правиш, че хлахлата. Стига, бе! Ама ни разправя, като пихме бири и правихме ремонт. Да. Се каза всичко. Пресли, ще искаш да си качиш... Малко му е, малко, ама не му прощава. Ще си качваш сам спалнята догоре, бат. Ще монтираш сам. А, там монтажа и... Риби. Ти ли си пъш вода в момента, Бърк? Не. Аз катера много нагоре. И лаг, да. Е, няма смисъл да взимаш хрома, човек. А, колко такова? Колко голда имаш? 19. Айрон трябва ли? Аз имам 6, да. Той аз имам, ама... Така, намерих тук доста злато. Я да видим дали ще го добутаме до... Ночи. Супер, Слави, знаеш какво вика? Какво? Абе, 62 човека е много добре. Моя макс е 65. Супер, Слави, днеска е най-слабият ден от началото на... Смисъл... От може би, като изключим 8-те месеца, които стоях с бота, от последните дни тук, явно днеска, Twitch много рипва при мен, не знам при вас как е. Краси пък каза, че имаш много хубаво качество днеска на стрима. Ама да, и затова имам 60 човека, като имам по 200 човека имам ужасяващо, виж има пикси. Ама между другото ти нека се ме пита да виж... Може да са свързани нещата, наш. Ти на колко битрейт стримаш, е, Пресли? На 4500. И аз съм на толкова. Аз стримам по 2500. Но 2500 не е квадратчета, братле. Не е вярно, не е вярно. Няма никакви квадратчета. Ако е на слова на 2500. Зависи играта, в която играеш. Е, да. Майнкрафт е на квадратчета, аз... Борка, ние с теб трябва да се срещам някъде. Не на квадратчета, аз на това го играя. Ами, аз съм вътре в шафтовете. Добре. Това да играем докато чакаме. 26 злато имам аз. Майн 23. Колко ме ти остат? Далеко сме. Некви кремвирши, некви солети и замезвам. При мен има Poison Spider и трябва да се махна тук. Да, има Poison Spider. Аз нямам никаква идея къде си. Ми аз май се връщам в равината. И аз мисля, че се връщам на там. Виждаш ли ме добре? Освен ако това... А, намерих хора. Намерих спаунера. Скайлерс, да. На Poison Spider-ите. Аз е. Какво, Зайко? След това ще играем Skywards, така ли? Намерих още много злато, Борка. Аз чупа краката, защото ме гонят в момента Poison Spider и Creeper. Може, а, може и да изиграем още едно и че сега снимам нещо. Вътре в шафта не се играе, на мен ми се играе и вече си. Ама и вие 5 човека имате ли, моля да се джойна да умра първи? Следващия. Не, няма 5 на 5. Да, трябва Skywars. Намери. Да играем петица. Да, тогава. Затъп. Ще играем петима. Два са!
Аз не поех демидж. И аз. Тук между другото беше някъде Poison Spider. Тук има много злато. А, това е брат ми. Дай да го таковаме. А, брат ми, какво правиш, бе? Той се наръща така. Дай, надясно ще продължи направо. Какво става, брат? Какво става? Кленк, кленк, кленк. Има и така. Отвикнах да спана с меча, сега пак ще фана още някак. 46 имам аз вече. 23. Еми, това е 69. Значи ни трябва още... 69? 3 злато ни трябва още. Уинк, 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 уинк. Дай да го намерим. Ми аз търса в момента, ама не излиза. Алекс, кафе това е Алекс Плейс АБГ. Някакъв стрима ли е това с Алекс Плейс АБГ? Уча в математическа образцова, математическа гимназия. Аз ще опитам, да направя. Аз намерих. Добре, хайде. Три точно. И изчезвам, да. Защото е опасно много. Добре. Ела при мен. Идвам. Виждам те. А, така са три глави, смеяте. Ето, фърлям ти го направо. Значи, скоро имам почти 4000 фолуера, пиче. Като и махнем 4000 бота, почти сме натам. Е, не съм взел. А, между другото, ако искате, можеш правилно да играем. Enchanting-а не съм взел. Две тройки, понеже и вената иска да... Пълен ми инвентара с някакви лайна, някой си изфърля от светенцата по мен. Ами, две тройки... Не, чухте ли? Чухте ли? Не. Е, фак! Леко трюпост. Как не ме избута в лавата, не знам. Enchanting-а не е в нас ли? Да. А, моля ви се, хардуерните въпроси, не сега. А ти си намерил точно така? Мхм. Ще се опитам да дотичам до Enchanting-а, ма няма. Фърлям ти го, фърлям ти го. Краси, аз съм окей с това, другите ако са окей, ще бъде забавно. Ми трябва да го говори. Ще фърляш? А, крето са така. Защото фенозният тъмън ще го видим. Нямаме стрели, което е unlucky. Мхм. Нямаме много диаманти. Ами направи нещо с диамантите, ние няма да имаме двойки. Еми, то... При положение, че нямаме шахмат, едно даймонд мечове. Мислим шарп не се налай. Напаха с маглата БГ. И аз. А, имах 9 левела. Карай, ще фърлям всичко. Да бе, аз имам много левели, колко ресон има тука. Дидак, какво да няма strange comments in your stream appearing? Смисъл? Еми, не, защото... Намерих още злато. Да. Е, аз не говоря много, аз вече се изморих, стримам от 6 часа. Да, ти почна, между другото ти почна преди мене, да, като спяхме да си говорим. Ай, ма заболял стата, вече чакам галяца попрее да приключвам със стрима. Песта, трябваше да направим кофе слава, ама си фърлих айрон. Аз имам, ама... Киркът си фърлих. Вземи тук лава, ако искаш. Ела при... Той намеря само... Обръщам внимание на феновеце, тук е лати пред голите, аз се снимам я. Нали иска ти? Тук е лавата, вземи, ако можеш да направиш кофе за мен. Пресли, между другото, май днес ще се качи твоето интервю, Онуи. Онуи. Оне ден, дед ти го правих. Ако си спомнеш. Не се забравя такъв интервю. Епично, брат, аз днес цял ден го гледам. Дай да видим, А така. Дидо, трябва налично да ти пиша, защото давай, е... Ето си такова бърка, Асайлам е работата, брат. Аз ще го видя след това, след стрима. Прати линк да не забравиш. Ето ти и на теб едно. Още не го е качил пичагата. Аз имам две. Малко е Асайлам, брат. А стрелимиш ли някак? Стрелимиш ли? Николко. Вземи две. Аз имам една. Ооо. Почваш Тук трябва да направим някакви клъч лави. Що не вземеш ти ноча? Играем се още... Вземи ти ноча. Фърлям ти ноча, вземи го ти. Аз нямам много хубав гир. Моя още по-лош. Аз нямам бутуши. Ето, вземи моите. Не, аз ги искам те. Идо ти да вид ли си на тройки, е? Вземи едно, човек. Не, защото ако така мога да се фанем всички, защото той вената искал тя, нали краса. Флаво! Е, във всички. О, главите. Амен, отдам. Имаме три глави и нямаме злато. Зад нас! О, диамант е ни яко. Абе, чайте да видим просто. Тя прави с погледане на веком. Ами не знам още кой ще вземе, колко хиляди милиарда лева ще се израсне за този нов комп. Обаче, задължително трябва да направиш асемблинг видео, човек, аз ще направя. Не умря ли? Направи, ми аз имам, като си анбоксах лаптопа, имам 30 колко хиляди за анбоксинга, човек, направо. Да, аз ти го гледах това, много са интересни тия видеа, много обичам видеа с хардвер. Имам глава в мен. Аз имам 3. Шарпнес 2, даймонд меч имам, ама съм на 2 хп. Да, ама съм на 2 хп. Пресли това, тева ти танк. Е, някой ме бие тук.
Абе, тоба, какво са тия мулти? Зад мен, зад мен, Пресли! Обърни се, зад мен! Знаете, какви са тия мулти твичове, дето постваш в момента? На едно и половина съм. Грешни ли са? Бах ти, какви са тия... Не, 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 на някакви тотал рандъм супери американци. И то офлайн. Смисъл, what the fuck is this shit? Прегърнете се преклама. Не, той го спаме за 18-ти път подред. Пецата е с скил аурата. Пецата е на две. Убийте го, бебате. Мога да умрете, му го убийте. Аз имах глава в мене, обаче. Няма нищо. Искаш да се мотли, не можеш да се... Пред тебе, Славо, има ябълка. Идва ти някакъв, идва ти някакъв. Браво. Е, човек. Накарайте го да се чувства специален, моля ви се. Да запомни този ден. Те пак бех с Diamond Sharpness 2, да? Тук ако бяхме поне 3 души, толкова изи щеше да е. Да, сега ще ги оправим. Толкова изи щеше да е, ако имахме поне трети човек, ама... Чакам, чакам... Мене тук... инвентара ми се напълни с лайната на първия от тях, не успях да взема нищо. Аз не взех абсолютно нищо от тия два. А, зато знаеш какво правим? А, как и двамата скочиха в лавата? Леле, какви са аутисти? Просто нямам думи. А оттяга пауърбата. Аз сега снимах в себе си глави, имах... Дай погледни ги, и дори нямат кофа вода, бе, те изгоряха толкова демидж. Лека пипче. Венкът, а? Ето му викам венцът. Глед, оставиха го да си вземе пак кофата вода. Давайте да почваме, защото аз... Тука колко по-чотове вкарах, между другото. Колко по-чотове вкарах такива хитове, дето с... С блок адвантиджа. Тук трима запалих с лавата. Какво ще таковаме, пичове? Какво ще цъкаме ли тройки или... Да, аз един тотално го убих в лавата, той нямаше вода. Еми, Чичо, вената къде? Where are you? Мата, гледай, и бяха и двамата на мене. И сега остават едно в едно. И пецата ще има пет глави. Ето тройката. Мате, пецата... И музе на оне Diamond Gear. И на всичкото отгоре, то венцът остави се отборника си тотално сам. В смисъл, знаят, че пецата е на хит и вместо да го хванат, като се сбиват, те се сплитват и му дават гиера. Как мога венца да е толкова слаб? И сега венца ще се сбие с пецата, нещо, че пецата има и му дава почвото. Боже, боже, боже. Ужас, ужас, ужас. Просто програмирано. И гледа ти се бият. Е, ба ти дебилите, в смисъл. Всичко е програмирано. Пецата трябва да спечели. Аз убих петима души. Двама тук. Да, и супер тъпо е, защото Дидо и Краси умряха, Дидо и Краси бяха нула. Ще правим ли още едно UHC? Да, да, съм нервен. Искам, да, искам. Аре ми така, след това ще играем такова. Просто... Еми, защото той... Чай да го видя поне да направим някаква двойка. Мацвам, в смисъл. Бат ти слабият отбор. Искате две тройки, може не, да правим? Не, този път игра съвсем legit. Пецата игра съвсем legit. Ей, сега изключил хака, момчето. Не, Пресли, аз той вената питаше дали искате да играем тройки. Айде по-бързо, защото ще се напълни. Какво да играем? Да играем тройки. Тройки, защото и вената искаш да цъкаме. Ако желаете. Аз знам. Аз си чакам тук, не ме играе. Аз не мога повярвам там венците и неговия съотборник, колко тъпо го изиграха това. Чайте малко, питаше, чакаме и ще говорим. Последно правя аз, после мога да някой на моето място влиза, аз ще ставам след това. И няма ли играем Skywars? Ами не знам, може да... Там се скатаваш, Дидо! Стримваш един път на високосна и се скатаваш. Моля, последните две седмици стримвам почти всеки ден. И стримвам по 5-6 часа минимум. Ами, значи пичове, ще направя едно соло UHC, докато ги чакам. Аз не мога да вляза, човек, то се напълни за секунди, бе. Но не, почнало още. А, добре. А, пълно е, бе? Пълно е, човек. Ама чакайте... Еми няма, чакай за. Аз съм влезнал на Штрут. Добре, да, не влязвам. Skywars, какво те видява. Той е пълно. Айде направим и... Skywars ще играе. Вив Hypixel за. Какво? Не, няма... Вив Hypixel. mc.hypixel.net mc.hypixel. И сега гледай как се пренасят всички в Hypixel. Упустява Eximus. Значи mc. Hypixel. Аз съм там. hypixel. Ох... Точка.net. Се казват. Аз това са най-яките слушалки, е така най-. Само ми си къде трябва да влезна. Така, трябва да влезеш в лобито, което е Skywars. Добре, ти Predator. Аз имам Arcade, Megalo, UHC. Гледаш ли S1? Не, Skywars. Ами има Skywars. Не ми викайте Димо, защото ще ви пребия. Ага. Намеря ли го? Ами, дава ми някакви неща. На едно ученце.
1100 вюра, хайп! Нали съм вътре? Да, си сега. Парти. Не виждаш ли ма? Аз никой не виждам. Лоби селектор, кой лоби сте? Ама има инфо и плей. Аз съм в първото лоби. Нали? Парти. Не пипай нищо там. Парти, инвайт. Аз джойнах. Върта да знаеш, не пускай. А, парти, инвайт, нуб кливър. И сега как да ксърна? Инвайт ме ви всички. Еми, то си пише, цъкаш те и цъкаш с мишката на клик here to accept. Това боя. Я и аз да вратна, я ще врата сега, имам две вратки от минали. Какво върти ти бе? Еми тук има едно мистери вол... Не, всъщност... Акцепна ли за? Право. Абе, не, 50 парички, любимото ми, майката бе. Мистери волта... Кажете как да откувам, на Angel of Death ли къде? Ама, не, а на Soulwell. Аха, и после на зеленото ли? Още 50 парички, да. Колко пъти може сарова на дена? В зависимост от киловете, които правиш и игрите, които Козуначка. Къде да видя колко мога да ровам тогас? Ами, имаш отясно в бара, имаш соус. За всеки 10 сола можеш да въртиш поведнъж. Като въртиш, ти взима 10 сола. Да пускам ли? Чай, още един път имам. А, може да избера с кит? Смятай. Сол кит имам. Йей, още един път ровам само. Да, ма то за петица ли, за мега ли, защото ние ще играем мега. То аз имам за соло някакви китове. Това колко е яко между другото. Солото между другото е много тегъл. Това е Paintball Gun. Paintball Gun, аз имам между Master другото. Master Cage спечелих, кое е? А, нещо, къде си да стрелям с Paintball? Омега, защото не си настроил микрофона в Skype. Хайде да правим едно, че ще ме е последно. Е, то не се игра по едно. То отнема 3 минути по някоя. Добре, няколко имам. Айде, пускам. Скъпи, защото ще спирам стрим, че след малко ще вечерям и така. Всички сте в лобито, нали? Да. Зайко? Ми вкарам в някакво... Skywars Mega Mode. Това е някакъв нов мод. Ами да, има много хора в него, нали? Да. В едно кръгче, с едни кули. Да. Не го знам, това мапа ми изглежда тъп. SK Craft BG. Между мега... Та някой ще ми обясни ли? Ами... Събираме неща и се бием, това е. Ага. И не бриджвам аз. Да, и обикновено единия се жертва. И от всякъде по всяко време ти идват хора и ти се биеш с тях и им идваш на тях. Мисля, голямо е мазало. Стратегията ни е следната. Събираме съндъците първо, аз ще бъда той, който е най-близо до центъра и съм готов да почна да бриджвам. Бе, аз че и задник да хода. Никой, искам да ходя към центъра. Полезна. Да, добре, ти ме пази. Значи, гледайте ми от двете страни, ако някой извади яйца или снежни топки или лък. Добре. Аз качам долу. Аз съм с нокбак меч, а не. Аз съм отясно. Почвам да бриджвам. Нямам нищо аз. О, даймонд кирка. Значи лък, още един лък. Бързо идвайте към центъра. Или още 20 стрели. Аз съм яко фигур. Трябва ми повече блокове. Качвай, пристъбичка. Имам Diamond меч с Sharpness и Knockback меч. Там имат хора, дето бриджват. Има дупка. Да, давайте. Някой има ли кирка? Аз имам. Снимам. Внимайте тук да не падне. Борка, това е нашия мап. Взех ябълки, взех стрелизех. Горе, качвайте се всички горе, бързо. Защо бе, заве? Що не си с нас? Някой ме бие, аз бях точно зад вас. Не, вярно, бях точно зад вас. Давайте горе и пазим хайграунд. Най-горе, нали? Идвам. Аз съм с Diamond кирка само. С някоя въдица. Борката е горе. Дадох ни Regeneration. Аз имам Regeneration и Swift. Някой ма ли лък да ми даде? Имам много стрели. И аз имам много стрели, ма нямам лък. Аз имам много блокове. Аз имам оръжие, нямам. Ама ви не ме изчакахте. Ама не, няма как да те чакаме тук. Това е супер интензивен гейм мод. Ти трябва да тичаш наравно с нас. Да, бях точно зад вас. Тук е сървайвал. Махнах стълбите. Махнах стълбите. Щупих стълбите. Аз нямам дори оръжие. Имам брадва. Малякав гей отдолу. Всички дръжте Shift просто. Ще държим тук хайкал. Вижте. Айда! Умри! Friendly Fire няма, нали? Не. Престото малко ме отрови. Алахбар. Елате реген. Фурлям. Не сме окей. Чакай! Ева. Найс. Удари, идва. Ева тук. Давай, брък. Съм тук, яко батка. Просто им режете стълбите, не им дайте да се качат. Аз нямам такова. Стоите двама от една страна, двама от другата и готово. Виж, там е демантина работи. Ами аз го намерих. Стой тук. Не, всъщност, мини ти от една страна, защото ти след ръсът. Няма червена точка, хора, ние не псуваме, вижте, че престат. Да. Ама това не моля да се чупи тук, не моля да.
Мога да отида на Бора и да ги пусна на Бора. Между другото на Бора има гир, аз убих някакъв там. Кале? Диаманта на каска, чест и нещо такова има. Аз ще ида на Бора. Няма никой от тук. О, човек, това е супер як гир, мене ми трябваше. Ако можеш се качиш пак при нас. Качвам се на някакъв... О, стреляхме! Може да се качиш? Да. Радото ТВ хайп, здравей, брат! Кажи къде той е? А, падна. Отляво се качат, отляво се качат. А не. Тука няма. О, идва. Хомосексуалист виждам тук. В униформа. Парка, дай не е да си... Скри се, покай този мой да го убим. Той не знае, че сме тук. Шифтвайте. Да. А, Борка, изкарай, моля се, TNT жилетата. Един се качва нагоре. Ако фърля лава, тук ще запаля ли всичко? Не, тук няма... Смисъл, може да го запалиш, ама няма да се чупи. Сега трябва да гледаш Бора, дали някой няма се качи по елхата. Те са точно под това и най-вероятно сега го чупат. А, борчето... Не, чакай. Пред нас има едно борче, едно дърво. Две минути до речи. Чупят ви отдолу моста. Няма да чупат. Много е важна ролята на скалата. Първия, който умре и всеки, който умре е скалт. Злоковете бяха в краси. Радок ТВ! О, някакъв снендър първна при нас. Да, бе. Имате ли златни ябълки? Аз имам 5. Не, нямам. What? Нати една. Рефил имаме след... Нати на теб една. Нуп, взими се една. На всеки по една. Ако някой ми даде лък, ще е много добре. Няма много. Аз имам 64 стрима. О, някой чупи под мен! Е! What the fuck, Зайло? Кажи да е, че не... Казах, че има под вас. Ама защо хора? Сега не ни каза, че са под нас точно? Ма защо те не бяха излезнали? Ама кажи, те че бриджват и ще места. Се качат в нас. Дайте да се качим тук. Еми, добре, да. Еми, мръди се тук. Добре. At this moment, we own you. Ама то не може да слагат блокове върху слабове. Чупи ги, бе. Ето ти блокове на тебе. Някой ме фърля... Тук да. Някакви... Чакай да сортна гир малко. Шарът не сме, шарът... Да, имах хубав гир. Мукови. Ело, някой ви стреля. Някой стреля. Ело, тук. Стрелят ви от друг замък. Лилавия замък ви стрелят. Виждам. Стрелят ви яко. Оцелил го. Фърлям тук гир, ако нещо. Между другото, то... Да, Дидо може да вземе моя гир, аз имах цял сет. Аз нямам нищо, човек. Аз съм голна. Power and Nova, колко ми трябваше. Зайо, трябваше да ни кажеш съвсем ясно. Правят кула под вас. Ще се качат на вашия мост отдолу. Вземете има гащи и така. Аз някакво черно. И още един лък имам и мечове. Така, от вашата страна няма никого. Отзад по островите също. Обаче сега от страната на лилавите има двама души, които имат добър гир. Оу, шит, аз паднах до... Как ще паднеш, бе, братле? Аз имам много. Качи се по това, митак. Кажи. Ето от тук, от гъбата право нагоре се качваш. Проблема е, да, от тук нагоре, давай. Честовите са рефилнати. Рефилнати, сега ще гледам от вашата страна. Дай каска, нямам каска. Ще дам моята. Добре. Вашите честове не ги бара никой. Долните. Добре, аз скачам до това. Нуб кливъра да ги вземи. Еми, нуб кливъра се опита да се качи при вас. Аз скачам. Добре. Опа, някой пое демидж. Аз скачам. Вземете двата странични и този набор. Ще обера всичките гири, ще се качат горе. Да ви го разпределя. Трябва да отидете към лилавите по някакъв начин. Намерихте ли ендър перли? Не. Нямам. Лошо. Може да чакате следващия рефил, не знам. Много време. Ама съдън десна наближава. А, тук има скелето е. Не бе, Дидоле! Не бе, той е мой бе! Извинявай бе, човек. Бе, не знай бе, брат. Аз нямам блоква, някой да фърли блоква. Че отдей ти ги фърли. Идвам, ето, фърлям. Той е за нас, бе, и те ли? Да. А чакай. Бати и го подхвана и го помля. Аз с левия бутон на лъка. Не знаех, съжалявам. Ето, значи, Дидо, взимай това. Опа, те лилавите са долу. Те лилавите са долу. Тебе, ето това. Не, качват си са. Protection 4, бе, човек, смявате. Да. То се горе, аз ще го пробвам да го снайпвам. Вземи хеда на Дидо. Има едни набиват на жълтия замък. На зеления замък хора не виждам. Зеления замък е фри. Има на жълтия и на лилавия. Което означава, че нямате свободен фланг. А, и има зад зеления замък има двама души, които моля да бричнеш до жълтите, кой рим. На жълтия има двама долу. Да, на жълтия има двама долу. А, лилавите ви гледат, лилавите те гледат, Борка. Те не могат прата до мен. Могат. Имат скелет лилавите. Горе. А, долу има двама, те са с много хубав гир. Трябва да сте поне... Имат блейз. Жълтите имат блейз. То е яйце. Еднократно. Пушнете към зеленото, пушнете към жълтото.
Те са отдолу. Да, отдолу се имат Блейз. Чувам го Блейз аз. Че са рефил? Вземете рефила им тук и вашия рефил целия. На синьо. Да, да, с тим. Добре. Имам Ender Pearl и Swiftness. Сейф си. Те вече се махнаха от жълтото жълтите. Да, на Римса. Да. Проверяват съндъците на Рим. Борката ги стреля, Борка се бери честват. Не ги отълваш, много си високо. Имат си скаут. Regeneration Potion. Poison Potion. Имате мост към жълтите, не забравяйте. Жълтите имат блейсите. Долу някой ще заведа обира, каквото има. Аз ще слезна. Мисля, че идват хора при зеления замък. Има хора, които са на зелено Рим, пушват зелено в момента, да. Да. Имат ендер перли. Качвате с ендер перли, е баси дебилите. Обаче си оцелиха ендер перлата, хубаво. Аз стоя на нашия такова. И аз стоя тук с Дидо, защото да, аз нямам... Лилавите са надолу. Лилавите са долу. Трябва да се успе... Те скирки не трябва да те имат тя, не? Да, хубаво е да ги имате, да. Знаеш ли колко е хубаво да отвориш главата на човек с кирка, яко? Имам супер много мечове диамати. Кирка е епичен. Аз имам такъв със шар. Кой няма лък? Нубе, имаш аз, лък? Аз нямам. Power е много лък имам аз. Така, има хора на зелено, на мост. Има хора на лилава. Някой няма ендерпел. Опа, стрелят ви от ниското. Стрелят ви от енчантига. Вземи две ендерпел. По тея с енчантига имате ъгъл да ги убиете с нежни топки. Те на енчантига или лъкови или топки. Давай. Единия с ендер пърълна. Оцели го. Давай, ще падне. Още един хит. На моста е, давай. Спри го. Сейф е. Стоп. Ако спечелим колко... У нея до вас има скелет, убийте им скелета. Лилаво на кулите долу, имат скелет. Убийте им скелета. Е, там долу. О, на лилаво се бият. Да приши към тях. Съдън дет. Кво е това? Ами, ендер дракони. Много ендер дракони, които разцепват. Някой ни пука отзаде някакъв пълен хюмняк. Аз го целих този. То се качва при нас. Къде? Да, ето го. Срещу аз. Бой. Типа, той има дракона. Ще му еба майката, Аз съм убис. Хайде, чао. Виждане. Печелите на Sudden Death-а. Имате мен адвантич. Има 5 отбора. Пушнете. Ма ние тук с Джилто. Пушнете към Джилто. Вашия мост е унищожен. О, тук отзаде. Да, почнете към жълто. Идва към жълто. Идва рън. Има един долу. Слезте и го убийте за повече такива. Нащупен мостен. Да. Скочете на дървото. О, от него го бутна дракона. Жив още. Ето го, при вас е, при вас. Долу на дървото е. Долу на дървото. Аз съм долу, ма не го виждам. Не, на дървото. На самото. Ето го, показа се. Лъкове. Стрелят ви от 200. Стрелят ви на 19. Няма да го убиете. Да, няма да го убиете сука. Опа, дракона идва към него, Не. Дракона идва към вас! Уби го, дракона го уби. Не, не го уби, не го. На 7 е. А, стрелите. 4. Давайте, още две стрели. На 5 е. Давай хит! Аре бе, леко. Нямам бе! Оцелих дракона, мамка му. Пой, падам. На 2. Дидо, окей си, давай. Уби го с меча. Един хит. Падна. Падна. Бягай, Noob Cleaver, тичай! Идва един за тебе. Това е мега, това е много по-интересно от тиеш с човек. Ендер Порна са точно за тебе. Цъкни шифт и гледай за теб. Това е като се опиташ да си косано не си. Не! What the fuck ми, човек, не можа да се ендър... Майка му дебе. Соло, вземахме сега, като сме трети ли, кои сме? Мале, човек. Тук няма да има само първи. Извинявайте. Само се ми спечеля. Извинявайте, чат, че ви гледам, ама съм супер. Майната ти задних ме обижда на Уиспър. Еми, блъкни го. Плюс един соло ми дали на мене. Да, то дава соло, бе. На киловете дава соло, бе. Ще питам нещо за обиеш, че ми бъгва нещо. Човек, както виждаш, играе... Хора, обаче вземете вената с вас, защото ще спирам стрима и ще там да го. Да направим поне още едно. Братле, трябва да ставам сега, ти казвам, не мога да направиш, но играй ми се супер много, ама после... Ти не си ли в това? Хубаво тук само е. Ай. Може да е бързо. Те повечето са бързи. Добре. То ние само целяхме много. Уау, тоя мап е някакъв готвен. Аз покъсна пак да се появя. Този е Рим, това е Рим мап. Като са на ям... Аз ще бриджна към Рим бързо. Или да не бриджвам към Рим. Кое това по средата грозното е? Кокошки ли са? Тук играем отстрани, не по средата. Аха, добре.
Ще пробвам да бриджна бързо, ако има блокове. Не, това е моят съндък, жена. Абе! Бе, кой ми е набара съндъка? Смисъл, за какво трябва да сте путки? Аз на всеки ли има по един съндък? Еми да, и аз съм си застанал зад моят съндък и двама души ми го клошарат. Абе, аз сега съм посредата и нямам нищо. Имам даймонд меч за някой, ако иска. Нямам меч, аз имам шарпнес меч. Добре, вие не сте тука, аз направих мост и вие не сте тука, какво ми са? Ме то аз нямам нищо. Някакъв ни помпа от там. Еми помпът не естествено. Имам и каска за някой. Намерих. Аз нямам нито оръжие, нито нищо. Свифнес. Тука са те. Помощ? Чай са. Къде сме? Ами аз бия с някакъв, двама. Не виждам какво се случва. Викаш тука има някакви и тръгваш да бягаш и ма заебаваш, ебати тук. Номера е, че аз съм те бях тебе. Пресли, ето ти такова. Аз паднах мене, той късно вече, няма да стоим да се бия. В смисъл, това да ми барате съндъка, what the fuck. Да се бия с кирката. Дайте да правим мощна. Не повръщам просто. Сега ще ни дисконекне, нали? Само. Не, аз ще дисконекна реч. Колко става? Соло ви дава, ако станем първи? Никога. Мисля, че дава един бонус, ако имаш един апгрейд, като спечелиш. Те китове се вземат само на рандом с тези условията. Преси, трябва да ми кажеш кой е твой съндък, за да не си... Големите китове... Еми, този, който е най-близко до бездната, към която бриджваме. Okay. Как се взема кит принцип с коинс ли ко? 15 000 коина е, да. Аз съм 1000, моля скупенеш за 1000 коина. Не. А пък другите китове... За се взимат от Солуела. Те де са на рандом. А, окей, пак сме на това същия мап, обаче отвън. Добре, на къде тръгваме, за да знам кое да не взимам? Да, ето това, което е пред мен, дето е под мен, това. Да, добре, значи аз влизам долу. Събирате съндъците супер бързо и тръгваме. Добре, аз винаги си качам долу. И се движим заедно. Радо, не мога да ти отговоря, брат. О, тук няма нищо. Трябва да взема. Каска, меч и върлица у нас. Аз съм Господ Бог, брат. Пак нямам оръжие. Господ Бог, аз съм с братва с... И някой кирка трябва ли му отнема? Ами някой трябва да прижа, защото аз нямам блокове. Ето, аз нямам блокове. Пускаме една диамант. Ама сега сигурно ще умрем. Ако искате може да се покашираме. Или да отидем при съседите. Кой е малък от нашата? Борката ли? Бриджа е готов, давайте. Имам регенерейшн спорта. Аз нямам оръжие. Ами аз ти давах кирка, аз пуснах кирка долу. Ето, не, то аз кирка имам, ама... Много има ли нещо? Някой ме стреля. Някой се опитваме. Елате и съверете се на едно място. Вземете. Пръсни, вземи. Какво? Нокбак мач. Борка, давам ти, вземете ябълки. Къде сте вие? Окей, стойте сега събрани на едно място. Ябълка, вземи, пресни. Взимам. Нубе, дай му, аз съм само една. Добре, не ми трябва. Дайте се качим отгоре. Идват. Идвам. Аутгернат съм. Ама аз не съм. Умря. О, един при мен. Зад нас. Спасете краси. Меч, то свърли меч. Браво, гайс. Да, взех го меча. Някой трябва ли му меч? Имам регенерейшната. Казвай, че си имам. Ети меч. Взимай. Убих един. Окей, имаме много силен контрол. Кажи. Не, не си показвайте на тия, че имат такова. Отгоре няма ли такова? Вижте, там отзад има хора. Айде да ги пушнем. Не ни гледат, пушвам. Фак! Зад нас! Дем, нига! Убих един. Е, надясно пресни, надясно. Ела. Убивам друг. Убих го. Аз ще гледам отгоре, дай. Горе. Качвам се. Само си сложа дрехите. А откъде да се кача? Качвам се. Къде сте? Живи ли сте всички? Ние сме тук на центъра. Двама. Аз убих двама. Помощ? И аз убих двама. Ама вие в центъра ли сте? В смисъл на Рима? Да, аз съм с чичоборката тук. Те бяха три. О, има двама души на Рима! Те назеха нас. Трима там, където бяхме ние. Тук има много гир при мене. Има ли каска някаква? Каска има, да. Искам да ги пушнем. Аз там вас успех по-късно, може да я пак играем. Вие къде сте? Ага. Идват, никой не идва. Пускам си. Идва ви по мостчето. Зад от теб. Ей, то ще ме убие. Някакво направя смисъл, за пореден път Борката и Нуб Кливера седят някъде, аз ви казвам, че идват. Аз казвам, че си убих двама. Еми аз убих също двама! Защо? Защо стоите разделени? Седите някъде във ъгъла, дето нито има мост на там, нито нищо. През това време Краси седи и тя някакво умира.
Защото не бяхме с Джидо заедно там. Да, защото не пушнахте, когато ние пушнахме. Аз обаче... И сега нямаме пети, така ли? А, майка му! Това е отборна игра. Е, да, ма това не значи, че ти като направиш нещо и петимата трябва да вървим. Аз ти казвам, тръгваме надясно. Ти викаш, окей, отивам. Аз не мога да тръгна надясно, защото ако нас ни пушнат от този мост, ние бием, не падаме. Напротив, ние отивахме вдясно. На това, на острова. Да бе, да, ние там, той борката с Ортваш и Гера, аз намерих някакъв Гери. Аз ти казах, ела с нас. Ама аз нямаше как да дойда. Ти каза, добре. Не. И след малко викаш, не, не може да, не мога. Здравей, Epic Games, здравей, мес. Добре, имаме ли пети или? Имаме вената. Добре, обадете му сега добре. Как да излезна от това? Да се леглото. Ретърнато лоби, трябва да чакаш 3 секунди след това. В смисъл, трябва да цъкнеш един път. Да, то вече между другото, това го нямаше преди. Казват ти на всеки кил колко си взел. 42 коинси и един сол май. Нещо такова. Тя трябва да аксепсвам нещо или не? Не. Ти си в което и лоби да си май нещата. Абе, с тия мистери боксовете, мистери волтовете, сега имам един. Откъде ми схема ти се падат рази прости само. Да, падат ми се някакви епици ми се бяха падали, ама то тия не знам епици за къде са. Те са за разни. За VIP раути. Common chicken, 5 и 5 items. Тия петове са за VIP-ове. Моят се падат у пейнтбол, гън, някакви такива. Аз имам пейнтбол, гън и не е яко. Аз се... Мисля, яко лейм се като цяло. Се чуда дали ако имам лък е така. Но много добре би ви подействал един лък. Кит с лък, ама... Но на петици има ли кит с лък? Какво? Има, да. Аз ще го нямам. С 12 стрелия. Или го имам, да. Ми не е много як да ти кажа често. Fireguard, разбери, че аз не мога сега да питам Пресли, който има 1000 човека на стрима си, защото е баннал. Той изобщо, в смисъл, защо така да си... Най-вероятно не съм го баннал аз. Да, най-вероятно може да съм те баннал аз или Краси. И... Или болячето. Никой няма да те банне без да си направил нещо. Ние не сме дебили. И така, задавайте си въпросите към... Вау, това колко е гличаво, майк. Оф, сета. Аз мисля да ида да играя в пакта, защото... А е лиги или? Искам да направя една къщичка в пакта и след това лиги. Но, защото та къщичка... Да играли, искам да го довърша този проект, искам да почна да си довършвам проектите в пакта. Борка, H1Z1, искаш и ни батъл рояли, бат. Бъркайте вие и аз ще се... всъщност холднете се и след това като дойдете се добавете. Зоро? Да. Ако да почнем да лигаш, има ли рамки или не? Какво? Ще има ли една рамка или не? Да, ще направим рамка. Добре, звъни направо. Че, ще звъни. Okay. Звъни. Айде, ние... Айде, холднете се. Да. Чакай само да видя как се холдваш тук. Случа!